Не, не. Кое е момчето, водещо коня ти? А, това е Аро Утрет, рече високопарно Равн, който разбира, че поетите са толкова важни хора, че конете им трябва да се водят само от благородници. Утрет, значи е саксонец. Утрет, ти саксонец ли си? Датчанин съм, отвърнах. И то датчанин, продължи Равн, който използва меча си при Редингум. Обагри го със саксонска кръв, Гутрум. Това бе пиперлива реплика, защото хората на Гутрум не бяха излезли да се бият извън стените. А момичето, яздещо зад теб, казва се Брида. Един ден ще стане магиосница и скалт като мен. Гутрум не намери какво да отговори на това. Известно време се взира на мусено в гривата на коня си, после реши да се върне към първоначалната тема. Рагнар иска ли да стане крал? Рагнар иска да убива хора. Амбициите на сина ми се броят на пръсти, да слуша шеги, да решава гатанки, да се напива, да раздава гривни, да се въргаля с жени, да хапва добре и да отиде при Один. Уесек се нуждае от мъж със здрава ръка, рече неясно Гутрум. Мъж, който знае как се управлява. Звучи, сякаш е някоя опърничева жена. Ние завземаме крепостите им, но оставяме половината земи недокоснати. Дори Нортумбрия не е напълно под наш контрол. Мерсия трябваше да е на наша страна, а ето че изпрати войска в Уесекс. Ние побеждаваме, Равн, но не довършваме работата до край. И как да стане това? Повече мъже, повече кораби, повече смърт. Смърт! Трябва да ги избием всичките, каза с внезапен изблик Гутрум. До крак? Да не оставим жив нито един саксонец. Дори и жените, попита Равн. Е, някой от по-младите може да останат. Съгласи се неохотно другият, после се обърна свъсено към мен. Какво гледаш, момче? Коста, милорд, казах, кимвайки към обкованата с злато кост, висяща от косата му. Това е едно от ребрата на майка ми, рече той, като я докосна. Беше добра жена, чудесна жена и е с мен навсякъде, където ида. Няма да направиш зле, Равн, ако съчиниш песен за нея. Ти я познаваше, нали? Познавах я, да, отвърна подигравателно Равн. Достатъчно добре, та да считам, че поетичното ми майсторство няма да стигне, за да възпея редките и добродетели. Можеш да опиташ все пак, и сумтя Гутрум злощастния, напълно не схванал иронията. Бих платил доста злато за една добра поема за нея. Той е луд, помислих си, луд като глухар на пролет. И после въобще забравих за него, защото уесекската армия се показа на среща, преградила пътя ни и готова за битка. Драконовото знаме на Уесекс се вееше на билото на един полегат хълм, простиращ се точно пред нас. За да достигнем град Ебандуна, който очевидно се намираше отвъд него, скрит от погледите ни, трябваше или да настъпим нагоре по склона му, или да заобиколим врага от север, където теренът се снижаваше към коритото на Темес. Халфдън свика датските водачи и те разговаряха дълго време, очевидно спорейки кой вариант да изберем. Една част настояваха да атакуваме направо и да разпръснем англичаните там, където са, докато останалите бяха на мнение, че е по-добре да ги примамим в долината и да се бием с тях на равното. Накрая Ерл Гутрум злощастния убеди събралите се да сторят и двете. Това, разбира се, означаваше да разделим армията си. Но въпреки това идеята ми се стори разумна. Рагнар, Гутрум и Сидрук щяха се отправят покрай брега, заплашвайки да подминат засадата, а Халфдан заедно с Харалд и Баксег да се придвижат фронтално към билото. Така врагът можеше да се поколебае да атакува Рагнар от страх войските на Халфдан да не се озоват зад гърба му. Според Рагнар, англичаните най-вероятно изобщо няма да се бият, а да се оттеглят към Ебандуна, където ние щяхме да ги обсъдим. По-добре е да се запрени на едно място, отколкото да бродят наоколо, подхвърли жизнерадостно той. А още по-добре ще е вметна сухо Равн, да не разделяме армията. Те са просто западно-саксонци, махна презрително с ръка Рагнар. Вече беше следобед, а зимните дни са къси и не оставаше много време до зале слънце. Но според датчаните то бе достатъчно, за да довършат армията на Етелред. Мъжете докоснаха амулетите си, целунаха дръжките на мечовете, нарамиха щитовете и половината от нас, предвождани от Рагнар, поехме надолу по тревистия склон към речната долина. Там се оказахме скрити от рядка дъбова гора с опадали листа,
през чието клони понякога забелязвахме хората на Халфдан, напредващи към билото на хълма. Западносаксонците ги чакаха неподвижно, което означаваше, че планът на Гутрум все пак работи и ние ще успеем да преминем по северния им фланг. А тогава изръмжа Рагнар, ще се изкачим зад гърба им и копелетата ще паднат в капана. Ще ги изтребим като пилци. Един трябва да остане жив, каза Равн. Един. Защо? За да разкаже историята, разбира се. Оглеждай се за поета им. Той трябва да е по-красив от останалите. Намери го и го остави да живее. Рагнар се засмя. Нашата половина наброяваше към 800 души, малко по-малобройна от другата, останала с Халфдан, докато вражеската армия леко надхвърляше по брой общите ни сили. Но всички ние бяхме войни, а повечето от англичаните бяха обикновени селяни, докарани на сила на война. Затова не очаквахме нищо друго, освен победа. После, когато челните ни редици навлязоха сред дърветата, видяхме, че врагът е последвал нашия пример и също е разделил войската си на две. Едната част очакваше Халфдан горе на хълма, докато другата се бе спуснала, за да ни пресрещне. Нашите противници бяха предвождани от Алфред. Разбрах го, когато мярнах червената коса на Беока, а по-късно, вече в боя, видях и издълженото тревожно лице на самия принц. Брат му, крал Етелред, не остави Халфдан да го нападне, а вместо това сам тръгна срещу него. Както изглеждаше, саксонците жадуваха за битка и ние им я дадохме. Вдигнахме щитовете си и оформихме клинове, за да пробием защитата на врага. Призовахме Один, нададохме бойните си викове и се втурнахме напред. Но стената от щитове на саксонците не се проби, нито подаде. Вместо това удържа здраво и клането започна. Рав неведнъж ми бе повтарял, че всичко е съдба, а тя е неумолима. Трите предачки седят под дървото на живота и оформят съществуванието ни. А ние, макар да си мислим, че правим собствени избори, сме само играчка в ръцете им и участта ни е предрешена от нишките на техните вретена. Вирт бай Фуарди, съдбата е неумолима. И в този ден, макар да не го подозирах, моята съдба беше изпредена. Какво мога да кажа за битката, състояла се на мястото, наричано от западносаксонците Ескхил? Предполагам, че Еск е името на Тана, притежавал някога тези земи, които сега бяха богато наторени с нашите кости и кръв. Поетите могат да изпишат хиляди редове, възпявайки случилото се, но битката си е просто битка. Мъжете умират. Стената от щитове е пот, ужас, напън, удари отгоре, удари отдолу, писъци и жестока смърт. На Ескхил всъщност се състояха две сражения. Едното на хълма, а другото в долината, и телата падаха гъсто като снопи. Харалд и Баксек умряха. Сидрок старши видя сина си да загива и после самият той беше посечен, също както Ерл Осберн, Ерл Френа и още много други добри войни. Християнските свещеници призоваваха своя бог да укрепи западносаксонските десници и този ден той се оказа буден, докато нашият Один спеше. С една дума бяхме отблъснати. Отблъснати както на хълма, така и в долината, и само умората на противника спря поголовното клане и позволи на оцелелите от нас да се оттеглят, оставяйки другарите си да се въргалят в кървава агония. Сред тях беше и корабоначалникът Туки, ненадминатият майстор на меча. Той умря в канавката, зад която ни чакаше стената от щитове на Алфред. Рагнар, чието лице и разпиляна руса коса целите лепнаха от вражеска кръв, не можеше да повярва на случващото се. Западносаксонците ликуваха и ни се присмиваха. Те се бяха сражавали като дяволи, като вдъхновени мъже, знаещи, че цялото бъдеще зависи от тяхното дело в този зимен следобед. И ни бяха победили. Всичко е съдба. Съкрушени и с уредели редици, ние се върнахме в Редингум. Глава 6. В наши дни, когато разказват за битката при Ескхил, англичаните не пропускат да споменат, че Бог дарил победата на западносаксонците, защото крал Етелред и брат му Алфред се молили усърдно при появата на датчаните. Може и да са прави. Не ми е трудно да повярвам, че Алфред се е молил, но добре подбраната позиция също му помогна. Стената му от щитове бе построена точно зад дълбок, наводнен от топящия се сняг ров, и датчаните трябваше да се сражават и умират, парзаляйки се по калните му хлъзгави стени. Така мъжете, навикнали да държат по-скоро рало,
отколкото меч, успяха да отблъснат атаката на страховитите викинги. Докато Алфред ги водеше, насърчаваше, вдъхваше им вяра в победата и се уповаваше на Бога. Смятам, че причината да ни победи беше в онази канавка, обаче той спокойно може да ми възрази, че Бог я е изкопал. Халфдан също загуби. Той нападаше нагоре по равния, полегат хълм, но вече бе късен следобед и слънцето блестеше в очите на хората му, или поне те твърдяха така в последствие. Кралът Елред, подобно на Алфред, насърчаваше бойците си толкова добре, че те устроиха вихрена атака надолу по склона, която се впи дълбоко в редиците на Халфдан, допълнително обесърчени от гледката на нашия погром долу в долината. Нямаше никакви ангели с огнени мечове, независимо какво разправят свещениците днес. Поне аз не ги видях. Имаше само пълен скал на Водаров, обрат на съдбата и битка, която датчаните загубиха. До тогава не знаех, че датчаните могат да губят, но на 14 годишна възраст научих и този урок. Също за първи път чух ликуванията и подигравките на саксонците и нещо в душата ми трепна. После се върнахме в Редингум. Имаше още много боеве, докато зимата се превръщаше в пролет, а пролета – в лято. С новата година пристигнаха нови датчани, които попълниха редовете ни и ние спечелихме всичките си последващи сражения с западносаксонците. Два пъти при Басенгас в Хъмптуншир, после при Меретон, който се намираше в Уилтуншир, дълбоко в тяхна територия, и още веднъж в Уилтуншир, при Уилтун. Като казвам, че печелехме, имам предвид, че в края на деня бойното поле бе наше, но това не означава, че в който и да е от тези сблъсъци врагът бе унищожен. Вместо това, ние се изтощавахме взаимно, достигайки до своеобразен кървав застой и с озряването на житата бяхме не по-близо до завладяването на Уесекс, отколкото по празника Юле. Но все пак успяхме да убием крала Етелред. Това се случи при Уилтун, където кралят бе дълбоко посечен с брадва в лявото рамо. Макар да успяха да го извлекат от сражението, макар свещеници и монаси усърдно да се молиха над одъра му, а знахари да го цериха с билки и пиявици, след няколко дни той умря и остави законен наследник, своя най-голям син, принц Етелуолд. Но той, подобно на мен, бе едва 14 годишен и още не можеше сам да управлява съдбата си. Някои претендираха за правото му да бъде провъзгласен за крал на Уесекс, ала поддръжниците на Алфред се оказаха далеч по-силни, а и той се възползва от легендата за това, как папата го помазал за бъдещ владетел. Тази легенда трябва да омагьосала всички, защото на следващия Уитан, както се наричаше събранието на уесекските благородници, епископи и велможи, Алфред бе провъзгласен за крал. Може би Уитанът не е имал друг избор. В крайна сметка Уесекс отчаяно се съпротивляваше на силите на Халфдан, и моментът не бе подходящ да сложат на трона едно невръстно момче. Трябваше им зрял водач, затова спряха избора си на Алфред, докато Етелуолд и по-малкият му брат набързо бяха пратени в манастир, където им бе заръчено да залягат над уроците. Алфред сбърка, като не уби малките сополанковци, каза Ведро Рагнар и вероятно имаше право. Така Алфред, най-малкият от шестима братя, стана крал на Уесекс. Годината беше 871. Тогава не знаех, но неговата жена току-що бе родила дъщеря, която кръстиха Етелфлед. Тя беше с 14 години, по-малка от мен и дори да бях разбрал за раждането й, нямаше да му отдам никакво значение. Но всичко е съдба. Предачките предат своите нишки и ние, щем не щем, играем по волята им. Първото, което Алфред стори вече като крал, като изключим това, че погреба брат си, затвори племенниците си в манастир, устрои си коронация и отиде стотина пъти на църква, за да пълни Божиите уши с неспирните си молитви, бе да прати при Халфдан делегация с искане за преговори. Явно целта му бе примирие и понеже лятото вече проваляше. А ние бяхме все така далеч от победата, Халфдан отиде на срещата, съпроводен от своите военачалници и от гвардия подбрани бойци. Тя се състоя в Батум и аз също бях там, както и Рагнар, равни брида. Рорик, все още неразположен, остана в Редингум и аз го съжалих, задето не успя да види Батум. Макар и малък град, той бе почти толкова удивителен, колкото Лундене. В центъра му имаше баня,
не просто някакво корито, а огромна сграда с колони и порутен покрив над цял каменен басейн, пълен с гореща вода. Тя извираше от подземния свят и Рагнар беше сигурен, че се нагрява от пещите на джуджетата. Банята, естествено, бе изградена от римляните, както и всички останали изключителни постройки в долината на Батум. Малцина мъже се осмелиха да влязат в басейна, защото макар и отлични моряци се бояха от водата. Брида и аз обаче се потопихме и едва сега разбрах, че тя умее да плува като риба. Аз самият се държах за ръба, дивейки се на странното изживяване да чувствам топлата вода по цялата си гола кожа. Тук ни откри Белка. В центъра на Батум се спазваше временното примирие, по силата на което там не можеше да се носи оръжие. Западносаксонци и датчани се разминаваха съвсем дружелюбно по улиците и нямаше нищо, което да попречи на Белка да ме търси. Той се появи в банята, съпроводен от още двама свещеници, мършеви и унили създания, които наблюдаваха безучастно, докато той се приведе към мен. «Видях те да влизаш», утрет рече. После забеляза Брида, която тъкмо изплуваше изпод водата с разпилени по раменете коси. Нямаше как да пропусне малките й гърди и при вида им отскочи назад, като ожилен. «Но тя е момиче», знам, отвърнах. «Голо?» «Да, Господ е милостив». Белка замахна да ме перне по бузата, но аз се отласнах от ръба на басейна и той едва не падна във водата. Другите двама свещеници, Бог знае защо, също се бяха вторачили в Брида. Вероятно си имаха жени, обаче свещениците по принцип много се вълнуват от тези неща. Войните също, но ние поне не се тресем като трепетлики, само защото някое момиче ни е показало циците си. Самият Белка се помъчи да я игнорира, което не беше лесно, защото тя доплува и ме обгърна с ръце през кръста. «Трябва да се измъкнеш», прошепна ми той. «Да се измъкна? От езичниците? Ела в нашия лагер. Ще намерим къде да те скрием». «Кой е този?» попитаме Брида на датски. «Един свещеник, когото познавах на времето у дома», отвърнах. «Ама че е грозен. Трябва да дойдеш», просъска Белка. «Имаме нужда от теб». «Че защо?» «В Нортумбрия назрява въстание. Утрет наведе се още по-близо той, като се прекръсти. Навярно си чул какво стана там. Всички тези кланета на монаси и монахини. Те бяха избити. Не бивал ужас, утрет, но Бог няма да допусне да му се подиграват. Цяла Нортумбрия ще се надигне и Алфред ще я подкрепи. Ако можем да кажем, че утрет от Бебанбург е на наша страна, това ще е от полза. Съмнявах се в последното. Аз бях само на 14 години. И името ми едва ли бе способно да вдъхнови мъжете да извършват самоубийствени атаки над датските крепости. Тя не е датчанка, посочих към Брида. Не вярвах, че Белка щеше да говори подобни неща, ако знаеше, че тя го разбира. От Източна Англия е? Източна Англия. Вторачи се той. Аз кимнах и реших да направя лъжата още по-дебела. Племенница е на крал Едмунд. Изтърсих. А Брида се изкиска и прокара ръка надолу по тялото ми, за да ме накара да се разсмея. Белка се прекръсти отново. Лека му пръст. Такъв мъченик. Бедната девойка. Но той млъкна и се намръщи. Явно не можеше да разбере защо страховитите датчани ще разрешават на двама свои пленници да палуват голи в басейн с топла вода. После затвори кривогледите си очи, защото видя къде се е спряла ръката на Брида. «Трябва да измъкнем и двама ви», рече припряно. «Да ви отведем на място, където ще се върнете в лоното Божие. Много бих искал», казах и Брида ме стисна толкова силно, че едва не изпищях от болка. «Лагерът ни е южно от тук», упъти ме Белка. «На върха на хълма зад реката. Елате там, утрет, и ние ще се погрижим за вас. И за двама ви». Естествено, не направих нищо подобно. Разказах случката на Рагнар, който се разсмя на измислицата ми, че Брида е племенница на крал Едмунд и само свира мене при новината за предстоящо въстание в Нортумбрия. «Постоянно се носят слухове за размирици», каза. «И всичките свършват по един и същи начин». Но той звучеше много уверен. «Защото се изпратили монаси да мътят умовете на хората. Съмнявам се да постигнат нещо особено, но нали без друго скоро се прибираме натам. Остана само да се разберем с Алфред». Това не се оказа толкова лесно, колкото очакваха Халфдън и Рагнар.
Вярно, инициативата за примирието бе на Алфред и той го искаше заради датските набези, достигащи все по-дълбоко във вътрешността на Уесекс, обаче не бе готов да капитулира, подобно на Бургрет в Мерсия. Когато Халфдан му предложи да остане крал, но да предаде на датчаните основните западносаксонски крепости, той заплаши да напусне преговорите и да продължи войната. «Вие ме обиждате», рече спокойно. «Ако искате крепостите, елате и си ги вземете. Така и ще направим». Закани се Халфдан, а Алфред само свира мене, сякаш искаше да му каже, че е добре дошъл да опита, защото всъщност и саксонци, и датчани знаеха, че нашата кампания се е провалила. Наистина, бяхме опустошили големи части от Уесекс. Бяхме отмъкнали съкровища и склали добитък, опожарили мелници, домове и църкви, но платената за това цена бе висока. Много от най-добрите ни войни бяха мъртви или толкова зле осъкатени, че до края на дните си трябваше да преживяват с подаянията на своите господари. Не бяхме превзели и нито една уесекска крепост, което означаваше, че с настъпването на зимата трябваше да потърсим убежище обратно в Лундене или в Мерсия. И все пак, ако ние бяхме изтощени от битките, същото важеше и за западносаксонците. Те бяха изгубили много бойци, много съкровища и Алфред се боеше, че бритите, неговите древни врагове, победени още от прадедите му, могат да нахлуят от своите твърдини в Уелс и Корнулум. Ала той не се поддаваше на своите страхове, не отстъпваше малодушно пред исканията на Халфдан, макар и да знаеше, че ще трябва да приеме някой от тях. Пазарлъците се проточиха цяла седмица и аз се дивях на неговото упорство. Наглед не беше внушителен мъж. Беше клющав като паяк, а издълженото му лице създаваше впечатление за слабост, но това бе измамно. Той нито веднъж не се усмихна, гледайки Халфдан и рядко снемаше умните си кафяви очи от лицето на врага. Отстояваше позицията си търпеливо и спокойно, без да повишава глас, дори когато датчаните крещяха в лицето му. «Това, което всички искаме», повтаряше неуморно. «Емир, вие се нуждаете от него, а аз съм длъжен да го осигуря на страната си. Затова трябва да напуснете моите владения». Свещениците му, сред които и Беока, записваха всяка казана дума, изпълвайки ценни листове пергамент с безкрайни, ситни редове. До края на срещата трябва да се изразходили и последната капка мастило в Уесекс. А се съмнявам, че някой след това е чел протоколите им. Не че разговорите продължаваха през целия ден. Сутрин не започваха, преди Алфред да е отишъл на църква. На обяд се прекъсваха за още молитви и свършваха преди залез, за да може той пак да посети църквата. Как само се молеше този човек! Но цялата му кротост не го правеше по-малко непреклонен и в крайна сметка Халфдан се съгласи да напусне Уесекс, но само в замяна на 6000 сребърни монети. За да е сигурен, че ще бъдат платени, настоя войската му да остане в Редингум, където Алфред трябваше ежедневно да я снабдява с 3 товара фураж и 5 товара ръж. След получаването на среброто, обеща Халфдан, корабите ще се спуснат обратно по Темес и Уесекс ще се освободи от езичниците. Алфред отначало се противеше срещу присъствието на датчаните в Редингум, настоявайки те да се оттеглят източно от Лундене, но в крайна сметка, отчаяно търсейки изход, склони да останат в града и така, с тържествени клетви и от двете страни, мирът беше сключен. Аз не присъствах на края на преговорите, нито пък Брида. През повечето дни седяхме там, в голямата римска зала, където се провеждаха и служихме за очи наравно, но щом разбереше, че вече сме напълно отекчени, той ни пускаше и ние отивахме в басейна. В предпоследния ден на срещата също бяхме там, само двамата под ехтящия таван. Аз все повече заобичвах тази топла вода и сега стоях с затворени очи на мястото, където тя бликаше от един каменен чучур, оставяйки я да се стича по дългата ми коса. Изведнъж Брида изпищя. Обърнах глава и точно в този миг чифт силни ръце ме сграбчиха за раменете. Кожата ми бе мокра и успях да се изплъзна, но един мъж в кожена ризница скочи в басейна. Улови ме отново и ми каза да мълча. Двама други също бяха нагазили вътре, опитвайки се с помощта на дълги пръти да изкарат Брида от водата. «Какво правите?» започнах аз на датски. «Тихо, момче!» изръмжа един от мъжете.
беше западносаксонец, а наоколо сновяха още десетина като него. Щом ни хванаха, загърнаха мокрите ни голи тела в големи, вонящи плащове, грабнаха вързопите ни с дрехи и ни понесоха навън. Опитах да викна за помощ, но бях възнаграден с юмрук по главата, който можеше да повали и вол. Метнаха ни върху седлата на два коня и известно време пътувахме така, увити като пашкули. Махнаха на металата от нас едва на върха на големия хълм, извисяващ се южно от Батум. И първото, което видях, бе широко ухиленият Белка. «Ти си спасен, господарю», заяви той. «Слава на всемогъщия Господ, спасен си!» Също както и младата дама, добави, обръщайки се към Брида. Аз само се взирах безмълвно в него. Спасяване! Повече ми приличаше на отвличане. Погледът ми срещна този на Брида и тя едва забележимо поклати глава, сякаш искаше да ми каже да си мълча. Така и направих. После Белка ни заръча да се облечем. На влизане в басейна бях пъхнал гривните и амулета в кожената кесия, която носех на пояса си и сега ги оставих там. Свещеникът ни заведе до близката църква, представляваща обикновена дървена барака с сламен покрив, не по-голяма от селска кочина, и там благодари на Бога за нашето избавление. Сетне отидохме в покоите на Елсуит, жената на Алфред. Тя имаше прислуга от дозина жени, три от които монахини, както и охрана от 20 тежко въоръжени мъже. Елсуит бе дребна женица, с коса с миши цвят, малки очи, малка уста и много решителна брадичка. Носеше синя рокля с сребърни ангели, бродирани по ръбовете на полата и на широките ръкави, както и масивно златно разпятие на врата. До нея спеше бебе в дървена люлка и чак по-късно си дадох сметка, че това трябва да е била Етелфлет, тъй че тогава за пръв път я видях, макар и да не й обърнах особено внимание. Елсуит ме поздрави, говорейки с подчертан мерсийски акцент, и след като се осведоми за родословието ми, каза, че трябва да сме роднини, защото собственият и баща, мерсийският лорд Етелред, бил първи братовчет на блажено почившия ми войчо Етелулф, когато бях видял да убиват пред Редингум. А ти? Обърна се тя към Брида. Разбирам от отец Белка, че си племенница на светия крал Едмунд. Брида само кимна с глава. Но кои са родителите ти? Попита Елсуит, смръщвайки вежди. Едмунд нямаше братя, а и двете му сестри бяха монахини. Хилд, каза само Брида. Знаех, че това е името на Лелеи, която тя винаги бе мразила. Хилд. Елсуит бе озадачена, дори нещо повече подозрителна. Никой от сестрите на добрия крал Едмунд не се казваше Хилд. Аз не съм му истинска племенница, призна тихо мълком Брида. А облегна се назад в стола си Елсуит с онова доволно изражение, което мнозина добиват, щом им се удаде да изобличат някого в лъжа. Но бях свикнала да го наричам Чичо, продължи за мое очудване Брида. Вече бях решил, че е попаднала на тясно и е решила да си признае лъжата. Вместо това обаче тя я разкрасяваше още повече. Хилд бе името на майка ми, тя нямаше съпруг и настояваше да наричам крал Едмунд Чичо. Редеше стихичък, уплашен гласец, а на него това му харесваше. Харесвало му, отсече Елсуит. И защо? Защото, започна Брида, после се изчерви и млъкна. Не знам как го постигна, но цялото й лице пламна и тя сведе очи, сякаш всеки миг щеше да избухне в сълзи. А, рече отново Елсуит, като най-сетне схвана смисъла на думите и сама поруменя. Значи той е бил твой. Тя не довърши изречението, не желаяки да обвинява мъртвия и свят крал Едмунд, че е заченал копеле на някаква жена на име Хилд. Да, каза Брида и действително се разрида. Аз вдигнах очи към опушените гради на тавана, мъчейки се да не се разсмея. Той бе толкова добър към мен, хлипаше тя. А проклетите датчани го убиха. Елсуит не се усъмни в думите на Брида. Хората обикновено с лекота вярват и на най-лошото за своите ближни. Така блаженият крал Едмунд бе изобличен като таен женкар, което не му пречеше да си остане светец, затова пък явно очерняше Брида, защото Елсуит на часа и предложи да я изпрати в някакъв манастир в западен Уесекс. Момичето може да имаше кралска кръв, но носеше върху себе си клеймото на греха, поради което трябваше да остане заключено до живот. Брида смирено се съгласи, а аз прихнах,
и трябваше да се престоря, че съм се задавил от пушика. После домакинята подари и на двама ни по едно разпятие. Те бяха подготвени предварително и изработени от сребро. Но сега тя прошепна нещо на една от монахините и това набрида набързо, бе заменено с дървено. Аз окачих своето на врата си и го целунах, което трогна Елсуит. Брида побърза да последва примера ми, ала вече каквото и да стореше, не можеше да впечатли домакинята. В нейните очи тя бе просто едно самозаклеймило се копеле. Алфред се върна от Батум след мръкване и аз трябваше да го придружа до църквата, където молитвите и възхвалите продължиха до безкрайност. Четирима монаси пееха псалми и монотонните им гласове неудържимо ме приспиваха. След службата, понеже накрая тя все пак приключи, бях поканен на кралската трапеза. Беока ми подчерта, че това е голяма чест и че малцина са щастливците, споделящи вечерята на краля. Но аз постоянно се бях хранил с датските големци, които пет пари не даваха кой седи на стола до тях. Стига да не им плюе в чинията, затова не бях поласкан. Бях обаче толкова гладен, че можех да изям цял печен вол. Затова едва изтърпях церемониалното миене на ръцете в легенчетата с вода, които слугите държаха пред нас. Застанахме прави край масата, начело с Алфред и Елсуит, и един епископ изрече толкова дълга молитва, благодарейки Богу за храната, която предстоеше да ядем, че тя напълно истина. Накрая все пак седнахме, но какво разочарование бе тази вечеря. Нямаше свинско, нито телешко, нито овнешко, изобщо нищо, което един мъж би пожелал да яде, а само извара, прас, рохки яйца, хляб, разредено пиво и студена ечемичена каша, апетитна колкото жабешки хайвер. Алфред час по час хваляше гозбите, но накрая все пак си призна, че страда от ужасни болки в корема, които само подобна диета може да успокои. Месото е същинско мъченичество за него. Поясни ми Белка, един от тримата свещеници на височайшата трапеза, сред които имаше и беззъб епископ, старателно мачкащ хляба си в кашата. Присъстваха още двама старейшини и, разбира се, Елсуит, която говореше повече от всички. Тя се противеше на решението датчаните да останат в Редингум, докато Алфред не отбеляза, че не е имал друг избор и че това е дребна отстъпка на фона на постигнатия мир, което сложи край на дискусията. Елсуит се радваше, че съпругът ѝ е успял да договори освобождаването на всички млади заложници, държани от армията на Халфдан. Алфред отвърна, че е настоял на това, понеже се е боял, че душите им ще бъдат отклонени от правата вяра. Докато го казваше, погледна към мен, но аз почти не се впечатлих, защото вниманието ми бе ангажирано другаде. Една от прислужничките бе поразително красива девойка, с коса, падаща на буйни черни кадрици, и аз се запитах дали не е същата, която Алфред държи близо до себе си, за да може да благодари Богу, задето му дава сили да устои на изкушението. След време разбрах, че е именно тя. Името ѝ беше Мариоена и се случи така, че един ден аз също благодарих на Бога заради нея. Но нека не изпреварваме събитията. За сега се намирах изцяло във властта на Алфред или, по-точно казано, на съпругата му. Утре трябва да се научи да чете, заяви тя. Нямах представа защо това и влиза в работата. Обаче не се намери никой, който да оспори твърдението. Амин нарече само Белка. Монасите в Уинбурнан могат да го научат. Много добра идея, милейди, кимна Белка и беззъбият епископ стори същото, покапвайки се по брадичката. Абат Хюалт е чудесен възпитател, продължи Елсуит. Всъщност, абат Хюалт беше един от онези негодници, които предпочитат да налагат питомците си с къмшик, вместо да им наливат ум в главата, но това явно го правеше още по-подходящ в нейните очи. Бях останал с впечатлението, вметна Алфред, че амбицията на младия утрет е насочена към воинското поприще. Ако е рекал Господ, и това ще стане, каза Елсуит, но каква полза от един воин, ако не може да чете Словото Божие? Амин, обади се пак Белка. Никаква, съгласи се Алфред. Аз си премълчах, макар да ми мина през ум, че да учиш един войник да чете е също толкова полезно, колкото и куче да танцува. Алфред обаче долови скептицизма ми и се обърна към мен. Защо е добре войникът да е грамотен? Утрет, попита. Добре е всеки да бъде грамотен, отвърнах чинно,
спечелвайки си усмивка от белка. Грамотният войник, рече търпеливо Алфред, е войник, който умее да чете заповеди, войник, който разбира какво иска неговият крал. Да предположим, че ти си в Нортумбрия, Утрет, а аз съм тук, в Уесекс. Как иначе ще узнаеш волята ми? Това бяха знаменателни думи, но по онова време бях твърде малък, за да го осъзная. Ако се намирах в Нортумбрия, а той в Уесекс, той изобщо нямаше да ме е грижа за волята му. Но разбира се, Алфред вече мислеше напред. Далеч напред, към времето, когато Англия щеше да бъде една държава с един крал. Сега само го зяпнах, а той ми се усмихна в отговор. Значи е решено, млади човече. Уинбурнън те очаква и колкото по-скоро се озовеш там, толкова по-добре. Защо да бърза толкова? Попита Елсуит, внезапно станала подозрителна. Датчаните ще търсят и двете деца, скъпа, поясни Алфред. Ако разберат, че са тук, ще искат да им ги върнем. Но нали сам каза, че сте се договорили всички заложници да бъдат освободени? Заложниците да, рече меко Алфред, гледайки към мен. Но заложник ли е бил Утрет? Или е бил на път да стане датчанин? Въпросът остана да виси във въздуха и аз не направих опит да му отговоря. За да те превърнем в истински англичанин, продължи той, ще трябва още утре сутрин да тръгнеш на юг. Също и момичето. Момичето е без значение, каза пренебрежително Елсуит. Брида не присъстваше на масата, пратена да се храни с прислугата. Ако датчаните узнаят за незаконородената дъщеря на Едмунд, вметна един от старейшините, ще използват това, за да уронят репутацията му. Тя никога не им го е казвала, побързах да ги уверя. От страх да не му се подиграват. Значи все пак има нещо добро у нея, призна неохотно Елсуит, пресягайки се към едно от рохките яйца. Но какво ще сториш? Обърна се към съпруга си. Ако варварите те обвинят, че си отвлякал децата, ще излъжа, разбира се, каза спокойно Алфред. Елсуит примигна насреща му, а епископът изфъфли, че лъжата в името Божие не била грях. Аз нямах никакво намерение да ходя в Уинбурнън. Не защото изведнъж бях станал ревностен датчанин, а по-скоро заради змийски дъх. Обичах този меч, а го бях оставил при слугите на Рагнар. Исках си го обратно, преди животът ми да е поел по някакво ново русло, предопределено от предачките, а и естествено, не желаях да заменям волното си съществуване срещу съмнителните манастирски радости. Знаех, че и Брида иска да се върне при датчаните. И именно разумното решение на Алфред Час по-скоро да ни отпрати ни даде желаната възможност. На другия ден потеглихме преди изгрев слънце през хълмовете към вътрешността на Уесекс, съпровождани от дозина войници, които явно считаха, че е под достоинството им да съпровождат две деца. Аз яздех кон, а на Брида бяха дали муле. Един млад свещеник на име Уилибалд бе официално натоварен с мисията да достави Брида в женския манастир, а мен да предаде в ръцете на абат Хюалт. Отец Уилибалд бе приятен човек, с мека усмивка и ласкав нрав. Умееше да подражава на птичи гласове и ни разсмиваше, представяйки препирнята между креслив дрозд и полска чучулига. После ни караше да отгатваме кои точно птици имитира. Унесени в подобни занимавки, неусетно стигнахме до селище, разположено високо над бавно течащата река сред гъста гора. Тук войниците настояха да спрем, защото конете имали нужда от почивка. Всъщност на тях самите са им пресъхнали гърлата и се нуждаят от пиво, каза Уилибалд, свивайки рамене, сякаш това се подразбираше от само себе си. Денят бе топъл. Войниците вързаха конете си пред странно приемницата, купиха си хляб, сирене и пиво и насядаха в кръг да играят зарове, оставяйки ни на грижите на Уилибалд. Младият свещеник обаче легна на припек върху една килната копа сено и на часа заспа. Аз погледнах Брида, тя погледна мен и решението дойде само. Промъкнахме се покрай странно приемницата, заобиколихме огромна купчина тор, минахме през стадо прасета, риещи в полето, прескочихме една ограда и се озовахме сред гората, където и двамата избухнахме в смях. Мама настояваше да наричам краля Чичо, рече Брида стъничък гласец. А проклетите датчани го убиха. Дълго се кикотихме, сякаш това беше най-смешното нещо на света. Когато накрая дойдохме на себе си, бързо поехме на север. Докато войниците се сетят да ни търсят, вече имахме голяма преднина.
пуснаха подирите ни и ловни кучета, взети от селото, където бяха спрели да пият, но ние прегазихме някакъв широк поток, сменихме няколко пъти посоката, изкачихме един висок рит и се скрихме там сред шубраците. Така и не ни откриха, макар целия следобед да чувахме лая на хрътките долу в долината. Вероятно са решили, че сме се насочили към брега на реката, а ние бяхме високо горе и в безопасност. Издирваха ни 2 дни, без нито веднъж да ни доближат. На третия видяхме кралската кавалкада на Алфред да се придвижва на юг по пътя, опасващ подножието на хълмовете. Срещата в Батум бе свършила, което означаваше, че датчаните ще се оттеглят в Редингум. Никой от нас не знаеше как да стигне до Редингум, но помнехме, че на идване към Батум бяхме пътували на запад, което щеше да ни помогне да се ориентираме. Единствените ни проблеми бяха как да намираме храна и да се пазим да не ни хванат. Всъщност прекарахме си чудесно. Крадяхме мляко от виметата на крави и кози. Нямахме оръжие, но си направихме тояги от паднали клони, с чиято помощ заплашихме някакъв клет старец, търпеливо копаещ канавка в полето, и му задигнахме турбичката, в която намерихме хляб и малко варен грах. Ловяхме също риба с ръце. Трик, на който Брида ме научи, и спяхме в гората. Аз отново носех амулета си с чука на тор. Брида захвърли дървеното си разпятие, ала аз запазих моето, защото беше сребърно и ценно. Придвижвахме се главно нощем и отначало се бояхме, защото нощта е времето, когато скедугенганите излизат от своите скривалища. Но скоро се научихме умело да използваме тъмнината. Заобикаляхме фермите, следвахме звездите и пристъпвахме безшумно като същински сенки. Една нощ нещо едро и сумтящо ни приближи и ние чухме тежките му стъпки, съпроводени от пукане на клонки. Тогава започнахме да удряме стоягите си по покритата с влажна шума земя и да крещим колкото ни глас държи и съществото си отиде. Дали беше диво прасе? Или някой от безформените и безименни, смразяващи кръвта скедугенгани? Трябваше да прекусим редица голи, полегати хълмове, където успяхме да откраднем едно агне преди овчарските кучета да ни усетят. Запалихме огън и опекохме месото, а на следващата нощ стигнахме реката. Не знаехме коя река е, но беше широка, течаща под големи, надвиснали дървета. Наблизо имаше пристан, където видяхме малка тумбеста лодка, направена от плетени върбови клони, супъната отгоре козя кожа. Същата вечер я откраднахме и се пуснахме с нея надолу по течението. Минавахме покрай селища и под мостове, неотклонно напредвайки на изток. Както се оказа, реката беше Темес и ние благополучно стигнахме Редингум. Рорик бе умрял. Той боледуваше вече от дълго време, като на моменти изглеждаше, че се възстановява. Но каквато и болест да го бе измъчвала, най-сетне бе решила да го отнесе. Брида и аз стигнахме Редингум тъкмо в деня, когато изгаряха тялото му. Рагнар със сълзи на очи стоеше край кладата и гледаше как пламъците поглъщат сина му. В огъня бяха сложени меч, юзда, амулет с чука на тор и малък модел на кораб. След като всичко свърши, увъглените им останки бяха положени заедно с пепелта в голямо гърне, което Рагнар зарови край брега на Темес. Сега ти си моят втори син, ми каза същата вечер, след което се сети за Брида и добави: а ти си моя дъщеря. Прегърна ни и двамата, а после се напи. На другата сутрин искаше да препусне на запад да убива западносаксонци, но Равн и Халвдан го възпряха. Примирието се спазваше. Брида и аз бяхме отсъствали по-малко от месец, а първото сребро вече пристигаше в Редингум, заедно с фуража и храната. Алфред, както се оказа, бе мъж на думата си, докато Рагнар бе мъж, съкрушен от скръб. Как ще каже на Зигрид? Повтаряше непрестанно. Лошо е човек да има само един син, каза ми Равн. Почти толкова лошо, колкото да няма нито един. Ето, аз имах 3, а никой, освен Рагнар, не оцеля. Сега и той остана само с първородния си. Рагнар младия все още се намираше в Ирландия. Може да му се роди и друг, рече Брида. Не и от Зигрид, отвърна Равн. Вярно, може да си вземе и втора жена. Понякога го правят. Рагнар ми върна змийски дъх и ми подари още 1 гривна. Даде гривна и на Брида и намери известна утеха в нашия разказ за бягството от Алфред.
Трябваше да го повторим и пред Халфдан и Гутрум злощастния, който гледаше свъсено, докато описвах вечерята си на височайшата трапеза и плановете за моето обучение. Дори скърбящият Рагнар се разсмя, когато Брида описа как се е престорила на незаконородена щерка на крал Едмунд. Тази кралица Елсуит, поинтересува се Халфдан, що за жена е? Не е кралица, отвърнах. Западносаксонците нямат кралици. Просто е жена на краля. Беока ми беше обяснил това. Тя е една невестулка, преструваща се на гълъбица, каза Брида. Хубава ли е? Попита я Гутрум. С остър нос, малки очички и вечно присвита уста. Значи Алфред не получава никаква радост от нея, заключи Халфдан. Защо изобщо я е взел? Защото е мерсийка, обади се Равн. А той иска мерсия на своя страна. Мерсия принадлежи на нас, изръмжа Халфдан. Но Алфред иска да си я вземе обратно, каза Равн. И това, което трябва да сторим, е да пратим кораби с богати дарове за бритите. Ако те го нападнат от Уелс и Корнуолум, ще трябва да раздели армията си. Думите не попаднаха на място, защото споменът от разделянето на собствената му армия при Ескхил още глождеше Халфдан, който сега заби мрачен взор в чашата си. Доколкото знам, той така и не изпрати дарове на бритите. Щеше да е добре да го стори, но мисълта му бе твърде заета от неуспеха да превземе Уесекс. Носеха се и слухове за размирици, както в Нортумбрия, така и в Мерсия. Датчаните бяха превзели огромни части от Англия толкова бързо, че изобщо не бяха успели да утвърдят властта си. Нито пък държаха всички крепости в завоюваните земи, затова бунтове избухваха постоянно, като тлеещи пожарища. Те лесно се потушаваха, но ако се оставяха без внимание, можеха да се разпрострат и да станат опасни. Време беше, по думите на Халфдан, да стъпчем тези огнища и да хвърлим покорените англичани в ужас и подчинение. Когато това приключеше, когато Нортумбрия, Мерсия и Източна Англия отихнеха, атаките на Уесекс можеха да бъдат подновени. След като и последното сребро от Алфред пристигна, датската армия освободи младите заложници, включително и двамата мерсийски близнаци, и ние се върнахме обратно в Лундене. Рагнар изрови гърнето с праха на сина си и го качи на борда на летящата усойница. Ще го отнеса у дома, ми каза, и ще го погреба при собствения му народ. Тази зима не можахме да се върнем в Юферуик. Докато стигнем Лундене, вече беше късна есен и се наложи да презимуваме там. Едва през пролета трите кораба на Рагнар напуснаха устието на Темес и се отправиха на север. Аз вече бях на 15 и растях толкова бързо, че докато се усетя, вече се извисявах с една глава над повечето мъже. Рагнар ме постави на рулевото гребло и ме научи да управлявам кораб, да предугаждам напора на вятъра или водата и какво да правя, за да не се отклонявам от курса. Отначало натисках греблото твърде силно и целият съд се клатушкаше като пиян. Но скоро усвоих тънкостите, започнах да усещам трептенията на корпуса, предаващи се върху ясеновата дръжка в ръцете ми и се влюбих в усещането на стройния кил, порещ с пълна скорост вълните. Ще те направя свой втори син, ми каза Рагнар на това пътуване. Не знаех какво да отвърна. Най-големият винаги ще си остане на първо място, продължи той, имайки предвид Рагнар младия. Но и ти ще бъдеш като мое дете. Това ще е чудесно, рекох неловко, гледайки към далечния бряг, осеян от малките сивкави платна на рибарските лодки, бягащи от нас. Ще бъде чест за мен. Утрет Рагнарсон, каза той, пробвайки звученето на името. Трябва да му е харесало, защото се усмихна. Но после отново се сети за Рорик и очите му се зареяха на изток в морската шир, наливайки се със сълзи. Тази нощ прекарахме в устието на Хъмбър, а два дни по-късно стигнахме Юферуик. Кралският дворец беше ремонтиран. Имаше нови капаци на високите прозорци, а покривът бе прясно заслан с златиста ръжена слама. Старите римски стени бяха почистени, тъй че махът между камъните бе изчезнал. На външната порта стояха стражи и когато Рагнар поиска да влезе, рязко му наредиха да изчака. Вече мислех, че ще извади меча си, но преди гневът му да успее да се разрази, отвътре излезе Киртан. Арл Рагнар, поздрави го кисело. От кога един датчанин трябва да чака пред тази порта? Попита Рагнар. Откакто аз наредих така, отвърна Киртан и в гласа му прозвуча наглост.
и той като двореца изглеждаше процъфтяващ. Носеше наметка от черна меча кожа, имаше високи бутуши, плетена ризница, червен кожен колан за мече и почти толкова гривни по ръцете, колкото и Рагнар. Никой не влиза тук без мое разрешение, продължи той. Но ти, разбира се, си добре дошъл. После отстъпи встрани и пусна него, мен и тримата придружаващи ни мъже да преминем към голямата зала, където 5 години по-рано Чичо ми се бе опитал да ме откупи от Ивар. Гледам, че си запазил английския си питомец, отбеляза Кертан, хвърляйки поглед към мен. Гледай, докато още имаш очи, отвърна небрежно Рагнар. Кралят тук ли е? Той приема само онези, които имат предварително уговорена аудиенция, каза Кертан. Рагнар въздъхна и се обърна към някогашния си корабоначалник. Май си търсиш белята. Ако ти изнася, можем още сега да наредим лесковите пръчки и да се разберем като мъже. Ако не ти изнася, размърдай се и ми доведи краля, защото искам да говоря с него. Кертан се наежи, ала все пак реши, че няма желание да се изправя срещу меча на Рагнар в оградения с лескови пръчки квадрат. Затова неохотно се изгуби някъде из вътрешността на двореца. Накара ни да чакаме дълго, но в крайна сметка крал Егберт все пак се появи, съпроводен от 6 телохранители, сред които беше и едноокият Свен. Той явно се радваше на същото благополучие, като баща си, и бе пораснал още. Почти колкото мен на ръст, с широки гърди и огромни, мускулести ръце. Егберт изглеждаше притеснен, но правеше всичко възможно да си придаде царствен вид. Рагнар му се поклони, после каза, че се носят слухове за бунтове в Нортумбрия и че Халфдан го изпратил на север, за да потуши всякакви подобни размирици. Няма никакви бунтове, увери го Егберт, но с такъв оплашен глас, сякаш всеки миг щеше се напикае в панталоните. Имаше известни вълнения във вътрешността, вметна пренебрежително Кертан. Обаче бързо приключиха. И се потупа по меча, за да покаже кое точно ги е приключило. Макар Рагнар да продължи да упорства, не узна нищо повече, освен че неколци на мъже се надигнали срещу датчаните, устройвали засади по пътя, водещ за западния бряг, но били заловени и убити. Нортумбрия е в безопасност, завърши Кертан. Тъй, че спокойно можеш да се върнеш при Халфдан и заедно да продължите да завоювате Уесекс. Аз ще се прибера в своя дом, каза Рагнар, игнорирайки язвителната забележка. Ще погреба сина си и ще заживея в мир. Свен опипваше дръжката на меча си и ме гледаше навъсено с единственото си око. Враждата между нас, както и между Рагнар и Кертан, бе очевидна, но никой не й даде външен израз и ние си тръгнахме. Трите кораба бяха изтеглени на брега, среброто, докарано от Редингум, разделено между екипажите, след което поехме към дома, носейки пепелта на Рорик. Зигрид зави като вълчица при новината. Разкъса роклята и заскуба косите си, а другите жени запригласиха. После във вид нашествие се изкачихме до върха на най-близкия хълм, където заровихме гърнето. Рагнар остана там последен, загледан в белите облаци, носещи се в небето на запад. До края на годината не предприехме повече пътувания. Занимавахме се със стопанството, трябваше да се оре, да се коси, да се жене, да се вършее. Правехме сирене и масло. Пътници и търговци носеха различни новини, но не и от Уесекс, където Алфред явно продължаваше да управлява необезпокояван. Така това кралство се съхрани. Последното от Англия. Рагнар понякога говореше за връщане там, за завоюване на нови богатства, а лъхъсът му за битки се бе изпарил от лятото насам. Той прати вест в Ирландия, канейки най-големия си син да се прибере. Обаче подобни съобщения не бяха надежни и Рагнар младия не се върна през тази година. Мислеше също и за Тира, своята дъщеря. Баща ми смята, че вече е време да се омъжа, сподели ми тя веднъж, докато биехме масло. Кой ти? И смях се. Вече съм почти на 13. Отвърна предизвикателно тя. Така си е. И кой ще се ожени за теб? Мама харесва Анвент, свира мене тя. Анвент беше един от войните на Рагнар, силен и приветлив младеж, малко по-голям от мен. Самият Рагнар я бе гласил за жена на някой от синовете на Уба, но това означаваше тя да заживее далеч от нас. А Зигрид не можеше да понесе идеята,
и Рагнар постепенно взе да я отстъпва. На мен Авент също ми бе симпатичен и смятах, че от него ще излезе добър съпруг за Тира, която се разхубавяваше с всеки изминал ден. Имаше дълга златиста коса, широко разположени очи, прав нос, безупречна кожа и слънчев, звънлив смях. Мама казва още, че трябва да родя много синове. Надявам се да е така. Аз обаче искам и дъщеря, каза тя, пъшкайки от усилие, защото маслото се сгъстяваше и работата ставаше по-трудна. Според нея, на Брида също е време за женитба. Брида може да има други планове. Тя иска да се омъжи за теб, отбеляза Тира. Засмях се на думите й. Възприемах Брида като приятел, моя най-добър приятел, и това, че спяхме заедно или вършихме разни неща, когато Зигрид не гледаше, още не значеше, че ще се оженя за нея. Всъщност, изобщо не мислех за семейство. Занимаваха ме единствено мечове, щитове и сражения, докато страстта на Брида бяха билките. Тя бе като котка. Появяваше се и изчезваше тихомълком и попиваше всичко, на което Зигрид можеше да я научи за различните церове и тяхната употреба. Поветица за очистително, живовляк за язви, блатен невен за прогонване на елфи, далеч от ведрата с мляко, пилешка трева за кашлица, метличина за треска. Бе научила и заклинания, които не ми издаваше, женски заклинания, и твърдеше, че ако човек остане безмълвен през нощта, без да помръдва и почти без да диша, духовете ще дойдат при него. Равн пък я научи да бленува с боговете, което означаваше да пие пиво, в което са киснати червени мухоморки. Често и прилушаваше, защото пиеше сместа твърде силна, но това не я спираше. Тогава съчини и първите си песни, песни за птици и зверове. И Равн каза, че е станала истински скалт. Понякога нощем, докато наблюдавахме тлеещата яма с въглища, тя ми ги рецитираше с тих, ритмичен глас. Имаше и куче, което я следваше навсякъде. Беше го намерила в Лундене, преди да отплаваме обратно, черно-бяло и умно като нея самата. Беше го нарекла Нигденга, което означава гоблин или таласъм. То седеше край нас и мога да се закълна, че се вслушваше в песните й. Брида си правеше също свирки от тръстика, на които свиреше меланхолични мелодии. Нигденга я гледаше с големите си тъжни очи, докато накрая музиката го обземаше, той вирваше муцуна и започваше да вие. Ние прихвахме, а Нигденга се обиждаше и Брида трябваше да го гали, за да го успокои. Напълно бяхме забравили за войната, докато един ден, когато лятото бе в разгара си, а слънцето жареше немилостиво хълмовете, не се появи неочакван посетител. В нашата затънтена долина дойде не друг, а Арл Гутрум злощастния. Той водеше 20 конници, всичките облечени в черно, и се поклони почтително на Зигрид, която го смъмри, задето не е пратил вест за пристигането си. «Щях да ви приготвя угощение», каза тя. «Носим си храна», отвърна Гутрум, посочвайки към няколкото товарни коне. «Не искам да опразвам складовете ви». Той идваше от далечния Лундене, за да говори с Рагнар и Рам. Рагнар покани и мен да присъствам на срещата, казвайки, че знам за Уесекс повече от мнозина. А именно това бе темата, която Гутрум желаеше да обсъдят. Приносът ми в разговора не бе голям. Описах Алфред, споменах неговата набожност и предупредих Гутрум, че макар западносаксонският крал да не е внушителен наглед, безспорно е мъдър. Гутрум само свира мене. Мъдростта е силно надценена, рече мрачно. Немъдростта е тази, която печели битките. Но глупостта е тази, която ги губи. Вметна Равн. Като нашата, когато разделихме армията си пред Ебандуна. Гутрум смръщи вежди, но реши да не се впуска в спор с Равн. Вместо това поиска съвета на Рагнар за това, как да се победят западносаксонците, а също и уверението му, че ще доведе хората си и ще се включи в атаката до година. Ако изобщо стане до година, добави навъсено, като се почеса по тила, от което по златеното ребро на майка му, още висящо от косата му, се разклати. Може и да не съберем достатъчно хора. Тогава ще нападнем по-следващата година, каза Рагнар. Или по-последващата, израмжа Гутрум. Но как да смачкаме това на божно копеле, като разделим силите му? Иначе винаги ще ни превъзхожда числено. Винаги ще ни превъзхожда. Усъмни се Гутрум в твърдението му. Когато се бихме тук,
поясни Рагнар. Някои нортумбрийци предпочетоха да избягат и да се скрият в Мерсия. Когато се бихме в Мерсия и в Източна Англия, стана същото и тогава местните намериха убежище в Уесекс. Но когато се бием в Уесекс, вече няма къде да ходят, няма на къде да отстъпват. Трябва да се изправят заедно срещу нас. В Уесекс врагът ни е притиснат въгъла. А притиснатият въгъла враг е опасен, вметна Равн. Да ги разделим, значи, рече умислено Гутрум, игнорирайки отново стареца. Да нападнем с кораби от към южния бряг, предложи Рагнар, с армия от към Темес. А бритите да настъпят от Брихейниок, Гливисинг и Гуент. Това бяха кралствата в южната част на Уелс, откъдето бритите хвърляха алчни погледи към западните граници на Мерсия. Тогава Алфред ще трябва да се бие на три фронта и няма начин да издържи. И ти също ще бъдеш там, нали? Попита Гутрум. Имаш думата ми, увери го Рагнар и после разговорът се прехвърли върху онова, което Гутрум бе видял по време на пътуването си. Вярно, че той бе песимист по природа, склонен да вижда най-лошото във всяка ситуация, но Англия направо го бе отчаяла. По думите му в Мерсия имало размирици, източноангличаните се надигали, а напоследък плъзнал и слух, че крал Егберт от Юферуик също подбужда бунт. Егберт, възкликна изненадано Рагнар. Та той не може да подбуди дори пиян човек да се изпикае. Това е, което чух, отвърна Гутрум. Може и да не е истина. Каза ми го някой си Киртан, тогава положително е лъжа. До последната дума, съгласи се Рам. На мен ми се стори порядъчен мъж, каза Гутрум, явно в неведение за историята между Киртан и Рагнар. Последният обаче не го просветли и навярно забрави за разговора още след отпътуването му. И все пак Гутрум се оказа прав. В Йоферуик действително се кроеше заговор, но в дъното му беше не Егберт, а Киртан. Той бе започнал да разпространява мълва, че крал Егберт тайно подготвя въстание. И тази мълва доби такива размери, че репутацията на краля бе съсипана и една нощ той, от страх за живота си, успя да се изплъзне на датската си охрана и избяга на юг с дозина приближени. Намери убежище при крал Бургред от Мерсия, който, макар и страната му да бе окупирана от датчаните, все още разполагаше с достатъчна гвардия, за да защити новия си гост. За крал на Нортумбрия бе провъзгласен Ригзик от Дънхолм, човекът предал на времето на Рагнар пленените монаси. Той се отблагодари на Киртан, като му разреши да разграбва всяко място, за което заподозре, че е било в сговор с бунтовниците на Егберт. Естествено, никакъв заговор нямаше. Всичко бе измислица на Киртан, но в резултат той опустоши и малкото останали манастири и метоси в Нортумбрия. Забогатя още повече и стана главен военачалник и събирач на данъци на Ригзик. Всичко това ни подмина, докато събирахме реколтата и се готвехме за празника Юле, навръх който щеше да се състои сватбата между Тире и Анвент. Рагнар заръча на Еалдулф да изработи за Анвент меч, също толкова добър, колкото змийски дъх, и Еалдулф запретна ръкави. Същевременно направи и за мен дълъг сакс от вида, който тук и препоръчваше да се използва в стената от щитове, а аз самият му помагах да оформя нажежените пръти в ковачницата. До края на есента остриетата бяха готови и аз нарекох новото си оръжие жилеща оса. Нямах търпение да го изпробвам върху някой враг, а Еалдулф каза, че това е глупаво желание, защото враговете в живота на човек и без друго не закъсняват да се появят. В ранната зима изработих първия си щит. Изрязах го от липа, изработих масивната централна част, преминаваща през отвор в дървото с дръжка от вътрешната страна. Боядисах го черен и го обковах с желязна лента отстрани. Той се получи твърде тежък. Едва в последствие се научих да ги правя по-леки. Но въпреки това го мъкнах навсякъде заедно с меча и сакса. Привиквах с тежеста им, упражнявах се да нанасям и парирам удари, мечтаех. Очаквах първата си стена от щитове с месеца от боязан и копнеж. Защото никой мъж не може да се нарече истински воин, докато не се е бил в нея. Тя е ужасно място, царство на смъртта, и все пак в младежката си глупост аз се стремях към нея. Всички ние се готвехме за война. Рагнар бе обещал подкрепата си на Гутрум, затова Брида и аз не спирахме да приготвяме въглища за Еалдулф, който ковеше върхове на копия, брадви и лопати.
Зигрид пък намираше радост в приготовленията за сватбата на Тира. В началото на зимата се състоя годежната церемония. Анвент, облечен в най-хубавите си, старателно изкърпани дрехи, дойде от дома, придружен от шестима свои приятели и смирено поиска от Рагнар ръката на дъщеря му. Всички знаеха, че двамата ще се женят, но формалностите бяха важни. Затова тя седна между майка си и баща си. Докато Анвент им обеща, че ще обича Тира, ще я пази и ще се грижи за нея, след което предложи за булката откуп в размер на 20 сребърни монети. Това бе твърде висока цена за него, което, предполагам, означаваше, че е много влюбен. Нека са 10, Анвент, каза Рагнар щедър, както винаги. С останалите си купи ново пълто. 20 са добре, рече твърдо Зигрид, защото парите, макар и давани на Рагнар, след сватбата щяха да станат собственост на Тира. Тогава накарай Тира да ти купи пълтото. Засмя се Рагнар, взе монетите и прегърна Анвент. Вечерта последва пиршество и аз не бях виждал Рагнар по-весел от смъртта на Рорик насам. Тира гледаше танцуващите и понякога се изчервяваше, срещайки погледа на Анвент. Неговите шестима приятели, всичките войни на Рагнар, щяха да присъстват на самата женитба, а после и на отвеждането на булката към брачното ложе. Едва след като те засвидетелстваха, че е станала истинска жена, щеше да се счита, че сватбата се е състояла. Но тези церемонии трябваше да изчакат до Юле. Тогава Тира щеше да се омъжи, всички ние да пируваме, а после да изкараме зимата и, щом се запролети, да отидем на война. С една дума вярвахме, че светът ще си върви както винаги досега. А в подножието на Игдрасил, дървото на живота, трите предачки само се подсмихваха. Прекарал съм много коледи в западносаксонския двор. Коледата всъщност е Юле, но допълнена с религия, и западносаксонците са успели да развалят зимния празник с църковни песнопения, мърморещи свещеници и безумно дълги проповеди. Юле трябва да носи радост и утеха, да бъде момент на топлина и светлина в сърцето на зимата, време за ядене, защото човек знае, че идват тежки месеци, когато храната е оскъдна и лед сковава земята. Време да се веселиш, да се напиеш, да правиш щуроти и да се събудиш на сутринта, чудейки се дали изобщо ще дойдеш отново на себе си. Но западносаксонците са поверили празника на свещениците, които са го направили не по-радостен от обикновено погребение. Винаги съм се чудил защо някой е решил, че религията има място в едно зимно пиршество. Разбира се, и датчаните поменаваха своите богове по празниците и им принасяха жертви, обаче вярваха още, че Один, Тор и останалите обитатели на Асгард също пируват и нямат желание да развалят празника на обитателите на Мидгард, нашия свят. Това изглежда разумно, но вече съм се научил, че повечето християни питаят страшно подозрение към всяка наслада. А Юле предлагаше твърде много наслади за техния вкус. В Уесекс имаше хора, които знаеха как да се веселят, и аз се стараях да давам своя принос. Но ако Алфред беше наблизо, човек можеше да е сигурен, че ще му се наложи да прекара всичките 12 дни на Коледа в разкаяние, пост и молитва. Празникът Юле, на който Тира щеше да се омъжва, бе съпроводен от незапомнени приготовления. С приближаването му всички работихме усилено. Оставихме живи повече животни, от обикновено и ги заклахме точно в навечерието му, за да няма нужда месото им да се осолява. Изкопахме големи ями, над които говедата и свинете щяха да се пекат на огромни шишове, изковани от елбулф. Той порядъчно помърмори, казвайки, че готварските приспособления го отвличали от истинската му работа, ала тайно се радваше, защото обичаше храната. Освен свинското и говеждото се предвиждаше да има херинга, сьомга, овнешко, штука, прясно изпечен хляб, сирене, пиво, медовина и най-доброто от всичко кървавици, направени от овчи черва с плънка от кръв, карантия, овес, хрян, див чесън и плодчета от хвойна. Обичах тези кървавици и още ги обичам, хрупкави от външната страна, но бликащи топла кръв, когато ги захапаш. Помня как Алфред направи гримаса на отвращение, когато изядох една пред него и кървавия сок покапа по брадата ми, но пък той самият в същото време дъвчеше стрък от варен праз. Планирахме различни игри и забави. Езерото в дъното на долината замръзваше
и аз бях впечатлен от начина, по който датчаните пристягаха дълги кости за краката си и се парзаляха по леда. Това развлечение продължи, докато ледът не се пропука и един младеж не се отдави, но Рагнар смяташе, че след Юле езерото отново ще се скове здраво и аз бях твърдо решен да усвоя изкуството на парзалянето. За момента обаче с Брида бяхме заети да приготвяме гориво за Еалдулф. Той бе решил да изкове за Рагнар нов меч, най-добрия досега, и искаше от нас две пълни каруци първокласни въглища от Елша. Планирахме да разтурим купчината в деня преди празника, но тя бе по-голяма от всички, приготвени от нас досега. А ако я отворехме, преди да е достатъчно изтинала, полуготовите въглища можеха да се възпламенят със страшна сила и да се превърнат в пепел. Затова проверихме дали всички отвори са добре запечатани и решихме, че ще имаме време да довършим работата на сутринта преди началото на пиршествата. Повечето от хората на Рагнар вече бяха пристигнали в дома му заедно със семействата си и спяха кой където свари, в очакване на първото угощение и на игрите, които щяха да се проведат на ливадата преди брачната церемония. Брида и аз обаче прекарахме тази последна нощ край въглишната яма, от страх да не би някое животно да разрови торфената покривка и оттам да влезе въздух, който да съживи огъня. У мен бяха змийски дъх и жилеща оса, без които не ходех никъде, а с Брида бе нейното куче Нихтгенга, без което тя не ходеше никъде. И двамата се бяхме увили в кожи, за да се предпазим от хапещия студ. Докато въглищата още тлеят, можеш да легнеш върху купчината и да се сгрееш, но сега те бяха почти угаснали. Ако застанеш съвсем неподвижно, каза Брида, щом се стъмни, ще усетиш присъствието на духовете. Мисля, че вместо това съм заспал, но малко преди изгрев отворих очи. Приседнах внимателно, за да не събудя Брида, която спеше до мен. Застинах неподвижно, взирайки се в мрака и се заслушах за скедуганга ни. Всички тези създания, гоблини, таласами, духове, привидения и джуджета, идват в нашия свят през нощта и се промъкват сред дърветата, затова винаги, когато с Брида пазехме въглишните ями, аз им оставях храна, за да не ни безпокоят. И сега, наостряйки слух, можех да доловя потайните звуци на нощната гора, движещи се твари, тихи стъпки в изсъхналата шума, меките въздишки на вятъра. И тогава чух гласовете. Събудих Брида и двамата замръзнахме на местата си. Нихтгенга взе тихо да ръмжи, но тя му прошепна нещо и той млъкна. В мрака приближаваха мъже и някои от тях идваха право към нас. Затова ние се дръпнахме от въглишната яма и се притаихме в плътната чернота под дърветата. И двамата умеехме да се движим като сенки, а Нихтгенга нямаше и да гъкне без разрешението на Брида. Докато клечахме в мрака, видяхме мъжки силуети. Един чат на кремък и огниво и се появи малко пламъче. Явно търсеха хората, които според тях трябваше да пазят въглищата. Но след като не ги откриха, продължиха надолу по хълма и ние ги последвахме. На изток процеждащото се утро едва отсветяваше хоризонта във вълчо сило. По листата имаше скреж и повяваше лек ветрец. Трябва да предупредим Рагнар, промълвих тихо. Няма как, отвърна Брида и беше права, защото мъжете, десетки на брой, се намираха между нас и къщата, а бяхме твърде далеч, за да ни чуят отвътре, ако викаме. Затова опитахме да заобиколим непознатите, притичвайки по билото на хълма, за да се спуснем към ековачницата, в която спеше Елдулф. Но още преди да сме изминали и половината път, лумнаха огньовете. Това утро е запечатано завинаги в паметта ми, жигосано от пламъците на горящите сгради. Не можехме да сторим нищо, освен да стоим и да гледаме. Кертан и Свен бяха дошли в нашата долина с повече от 100 мъже и нападнаха Рагнар, като запалиха сламения покрив на дома му. Виждах Кертан и неговия син, застанали сред кръга от факли, осветяващи пространството пред вратата. Когато отвътре излизаха хора, те биваха пронизвани с копия или стрели, тъй че купчината от тела растеше под заревото на пожара, което ставаше все по-ярко, докато сламата се разгаряше, за да избухне накрая в огромно кълбо, затъмнило със силата си пукващата се зора. Отвътре се носеха писъци на хора и животни. Някои мъже излизаха с оръжие в ръка и на часа посичени от войниците, завардили всяка врата
и прозорец на къщата. Те убиваха бегълците, но не всички. По-младите жени бяха избутвани в страни и поставени под стража. Дадоха тира на Свен, който я удари силно по главата и я остави прималяла в краката си, докато помагаше за изтреблението на семейството й. Не видях смъртта на Рагнар, нито на Равн или Зигрид, макар че със сигурност са умрели, най-вероятно вътре в помещенията, когато покривът се срина сред ревящ вихър от пламъци, дим и искри. Елдулф също загина, а от моите очи бликаха сълзи. Исках да извадя змийски дъх и да се втурна сред мъжете, на обиколили пожара, но Брида ме удържа. После ми прошепна, че Кьертан и Свен положително ще претърсят околностите за оцелели. Затова трябва час по-скоро да се оттеглим в развиделяващата се гора. Утрото бе сиво като стоманена лента, опасваща хоризонта, а лицето на слънцето, скрито зад облаци от срам, когато поехме, препъвайки се, нагоре по хълма, за да намерим скривалище сред купчи на скали дълбоко в горските недра. През целия ден от останките на дома на Рагнар се издигаше гъст дим. През нощта, между черните преплетени клони на дърветата, прозираше червеникаво сияние, а на другата сутрин още висяха сивкави вълма над долината, където някога бяхме щастливи. Прокраднахме се по-близо и видяхме Кьертан и хората му да ровят сред овъглените греди. Те вадеха огънати късове желязо, безформени разтопени ризници, слепнали сребърни монети, изобщо всичко, което ставаше за употреба или можеше да се продаде. На моменти изглеждаха разочаровани, сякаш намереното не им стигаше, макар че взеха достатъчно. Една каруца откара на ковалнята и инструментите на Еалдулф надолу през долината. Тира бе вързана с въже за врата, качена на кон и отведена от едноокия Свен. Кьертан се изпика върху купчи на тлеещи въглени, а после се изсмя, когато един от хората му подхвърли нещо. До следобеда всичките си бяха отишли. Аз бях на 16 и вече не бях дете. И Рагнар, моят господар, направил ме свой син, бе мъртъв. Телата още се въргаляха в пепелта, макар че не можеше да се каже кой кой е, нито дори да се различат мъже от жени, защото горещината ги бе свила така, че възрастните приличаха на деца, а децата на бебета. Умрелите навън се разпознаваха и сред тях открих Елдулф и Анвент, и двамата са блечени голи. Потърсих Рагнар, но не го открих никъде. Зачудих се защо не е изскочил навън с меч в ръка и предположих, след като е знаел, че, тъй или иначе, ще умре, не е искал да достави на врага удоволствието да види смъртта му. Намерихме храна в един от складовете за провизии, пропуснат от хората на Кьертан при претърсването. Трябваше да отместваме още парещи отломки, за да стигнем до него. А хлябът, сиренето и месото имаха кисел, вкус от пепелта и дима, но все пак утолихме глада си. Никой от нас не продумваше. При вечер няколко английски селяни доближиха предпазливо, зяпайки опустошението. Щом отидох до тях, се оплашиха и паднаха на колене, мислейки ме за датчанин. Те бяха извадили късмет, защото Кьертан изкла всички нортумбрийци в Сюнингсвейд заедно с жените и децата, обвинявайки ги гръмко за опожаряването. Мнозина трябва да са заподозрели, че то е негово дело, но свирепостта му в Сюнингсвейд прикри следите и с времето се наложи версията, че англичаните са нападнали Рагнар, а Кьертан безпощадно им е отмъстил. Тези англичани тук обаче бяха избегнали сечта. Утре сутрин елате пак, заръчах им, за да погребете мъртвите. Да, господарю, ще бъдете възнаградени, обещах им, мислейки, че ще трябва да пожертвам една от безценните си гривни. Да, господарю, повториха те, и аз ги попитах дали знаят причината за случилото се. Отначало всички забиха очи в земята, но после един се обади, че чул за бунт срещу Ригзик, готвен от Ерл Рагнар. Един от английските слуги на Кьертан му казал това, когато се отбил да търси пиво в колибите им. Казал им още да се изпокрият, защото Кьертан щял да изколи населението на долината. Знаеш ли кой съм аз? Попитах мъжа. Лорд Утрет, господарю. Не казвайте на никого, че съм жив, наредих им. А те само ме изгледаха безмълвно. Кьертан навярно бе решил, че съм едно от сгърчените увъглени тела в къщата, а и пет пари не даваше за мен. Но Свен ми имаше зъб и не желаях тъкмо сега да ме преследва. Ще се видим утре сутринта, продължих. И тогава ще получите сребро. Има нещо, наречено кръвна връжда,
То съществува във всички общества, дори и при западносаксонците, въпреки прехвалената им набожност. Убий член от моето семейство и аз ще убия някой от твоето. И това продължава до безкрай, поколение след поколение, докато едната фамилия не бъде изтребена напълно. Кертан току-що бе навлякал кръвна връжда върху собствената си глава. Не знаех как, не знаех кога, нито къде, но щях да отмъстя за Рагнар. Заклех се в това тази нощ. Също така тази нощ станах богат. Брида изчака, докато англичаните си отидат, и после ме заведе при останките от опожарената ковачница на Ялдулф. Там ми посочи огромния почернял пън, част от ствола на вековен бряст, върху който бе стояла на ковалнята му. Трябва да отместим това, каза. С дружни усилия успяхме да прекатурим масивното дърво и под него нямаше нищо, освен отъпка на пръст, но тя ми каза да копая там. Поради липса на други инструменти започнах да ровя с острието на сакса си и едва на няколко пръста дълбочина ударих на метал. Злато. Истинско злато. На монети и малки бучки. Монетите бяха странни, изписани с чудновати витиевати знаци, каквито не бях виждал преди, нито датски руни, нито английски букви. По-късно научих, че принадлежат на далечен народ, който живее в пустинята и се кланя на Бог, наречен Аллах. Предполагам, че трябва да е Бог на огъня, защото Ал на нашия английски език означава горене. Има много богове, но хората, почитащи Аллах, правят добри монети и ние изкопахме общо 48 от тях и още толкова злато в насипно състояние. Намерихме също доста сребро, както и 4 къса черенки хлибар. Брида ми каза, че една нощ видяла как Рагнар и Алдулф заравят съкровището. Несъмнено него бе търсил Кертан, понеже знаеше, че Рагнар е богат, но той го бе скрил добре. Хората често заравят иманета за черни дни. Аз самият неведнъж съм го правил и веднъж дори ми се случи да забравя мястото. Може би един ден, след много години, някой щастливец ще го открие. Това тук по право принадлежеше на най-големия син, на собственика си, Рагнар младия. Странно бе да мисля за него вече просто като за Рагнар, но той бе някъде далеч в Ирландия. Ай се съмнявах дали изобщо е жив, защото Кертан положително бе пратил хора да го убият. Жив или не, сега той не беше тук, затова взехме съкровището. И какво ще правим от тук нататък? Попита Брида, щом се озовахме обратно в гората. Аз вече знаех отговора. Може би винаги го бях знаел. Роден като англичанин, аз се бях превърнал в един от датчаните, докато Рагнар бе жив, защото той ме обичаше, грижеше се за мен и ме наричаше свой син. Сега, когато Рагнар бе мъртъв, нямах повече приятели сред неговите съплеменици. Всъщност, нямах приятели и сред англичаните, като изключим Брида, разбира се, а също и Белка, който по своя сложен начин бе привързан към мен, но англичаните бяха моят народ. Мисля, че го разбрах от мига, в който за пръв път ги видях да бият нашествениците при Ескхил. Тогава изпитах гордост. Всичко е съдба. При онази далечна битка нишката на трите предачки бе трепнала вътре в мен и едва сега, след толкова време, аз откликвах на това потрепване. Ще вървим на юг, отвърнах. В някой манастир, смръщи се тя, сещайки се за Елсуит и нейните религиозни амбиции. Не, казах. Нямах никакво желание да ходя при Алфред, да се уча на четмо и писмо и да протривам коленете си от молитви. Имам роднини в Мерсия. Не ги бях виждал никога, не знаех нищо за тях, но те бяха мое семейство, а семейството си има задължение. В Мерсия хватката на датчаните бе по-хлабава и може би там щях да намеря дом. Освен това нямаше да съм в тежест, защото носех злато. Външната ми увереност обаче бе измамна. Вътре в себе си представлявах бездна от мъка, море от отчаяние и ми идеше всеки миг да се разплача. Исках животът да продължи както досега, да имам Рагнар за баща, да се смея и да пирувам. Но съдбата ни сграбчва неумолимо и на следващата сутрин, след като погребахме мъртъвците и се разплатихме с селяните, поехме на юг под падащия мокър сняг. Едно момче на ръба на възмъжаването, едно момиче и едно куче упътили се в неизвестното. Част 2. Последното кралство. Глава 7. Заселих се в Южна Мерсия. Намерих друг свой войчо,
на име лорд Етелред, син на Етелред, брат на Етелулф, баща на Етелред и брат на друг Етелред, който се падаше баща на Елсуит, съпругата на Алфред. Този лорд Етелред, с цялата си объркваща рода, неохотно ме призна за племенник, макар приемът му да стана малко по-топъл, когато му поднесох две златни монети и се заклех върху разпятието, че това е всичкото състояние, което притежавам. Той взе брида за моя любовница, което не бе лъжа, и не я удостои с по-нататъчно внимание. Пътуването на юг бе тягостно, както всички зимни пътувания. За известно време се подслонихме в планинска ферма край Меслах и стопаните там ни взеха за бегълци от закона. Стигнахме до порутените им колиби една вечер, полузамръзнали от вятъра и снежната лапавица, и платихме за храната и нощувката си с няколко брънки от веригата на сребърното разпятие, подарено ми от Елсуит. През нощта двамата най-големи синове нахълтаха с цел да ни вземат и останалото сребро, но Брида и аз бяхме будни, до някъде очакващи подобен опит. Аз държах змийски дъх, а тя жилеща оса и заплашихме, че ще ги скупим, ако сторят още една крачка. След това семейството стана по-дружелюбно или поне по-сговорчиво, особено след като им казах, че Брида е магиосница. Те бяха езичници, подобно на много други английски еретици, обитаващи високите хълмове, и дори нямаха представа, че датчаните превземат страната им. Живееха откъснато от другите населени места и мърмореха молитви към Тор и Один. Останахме при тях 6 седмици, като заработвахме прехраната си, цепейки дърва, доейки овце и пазейки кошарата от вълци. В началото на пролета продължихме нататък. Заобиколихме отдалеч Храпандуне, защото тук бе разположен дворът на Бургред, при когото бе избягал злощастният Егберт от Нортумбрия, а и около града се бяха заселили много датчани. Аз не се боях от датчаните, можех да говоря езика им, знаех шегите им, дори ги харесвах. Но се опасявах, че ако до Юферуик стигне вест, че утрет от Бебанбург е още жив, Кертан може да обяви награда за главата ми. Във всяко селце, откъдето минавахме, разпитвах за лорд Етелулф, загиналия при битката с датчаните при Редингум. Така научих, че е живял в място, наречено Деораби, но датчаните взели земите му, а по-малкият му брат отишъл в Сиренсестър, намиращ се в крайните южни части на Мерсия, близо до границата с Уесекс. Веста ме зарадва, защото датчаните бяха съсредоточени основно на север и ние се опътихме към Сиренсестър, за да открием, че това е поредният римски град, добре укрепен, с стени от камък и дърво, а Етелред, братът на Етелулф, е негов лорд и господар. Когато пристигнахме, той тъкмо заседаваше в съда и ние изчакахме в залата сред тълпата от тъжители и зяпачи. Видяхме как двама мъже бяха бити с пръчки, а трети жигосан по лицето и пратен в изгнание заради кражба на добитък. После приставът ни избута напред, мислейки, че и ние търсим възмездие за някаква щета. Нареди ни да се поклоним, аз отказах и той се помъчи да ме наведе на сила. Цапнах го през лицето и това привлече вниманието на Етелред. Той бе висок мъж, отдавна прехвърлил 40-те, с плешиво теме, огромна брада и изражение, мрачно като на гутро. Когато ударих пристава, той даде знак на стражите, подпиращи се по стените и израмжа. «Кой си ти, лорд Утрет?» отвърнах и титлата накара стражите да спрат, а пристава притеснено да се отдръпне в страни. «Син съм на Утрет от Бебанбург», продължих и на съпругата му Етелгифо. «Аз съм твой племенник. Ти си момчето на Етелгифо», изгледа ме очудено той. Видът ми трябва да е бил окаян, защото бях мръсен от пътуването, разчорлен и парцалив. Но за това пък имах меч и сакс на кръста, а също чудовищна гордост. «Да, на твоята сестра», рекох, без да съм сигурен, че тъкмо това е роднинската им връзка. Оказа се, че съм улучил. Лорд Етелред се прекръсти в памет на по-малката си сестра, която едва помнеше, махна на стражите да се отдалечат и ме попита какво искам. «Подслон», казах и той кимна неохотно. Разправих му, че след смъртта на баща си съм бил пленник на датчаните. И той не се усъмни, макар да не беше във възторг от появата ми, означаваща, че ще трябва да храни още две гърла. Родството обаче налага известни задължения и той не се отметна от своите, като изключим това, че се опита да ме убие.
Земите му, които се простираха на запад до река Сеферн, бяха обект на постоянни набези от страна на бритите от Уелс. Уелсците бяха наши стари врагове, същите помъчили се да спрат дедите ни да превземат Англия. Дори името им за Англия е Луегир, което ще рече изгубена земя. И те постоянно мечтаят как ще си я вземат обратно, пеят песни за възвръщането й и имат свой велик герой на име Артур, за когото разправят, че спял в гроба си, но един ден щял да се пробуди и да поведе уелсците за велика победа над англичаните, която да им върне изгубената земя. Ала за сега нищо от това не се е случило. Около месец след пристигането ми Етелред научи, че шайка въоръжени уелсци са пресекли Сеферн и отвличат добитък от земите му край Фронтун. Той пое на юг с отряд от 50 души да ги разчисти, като заръча на началника на градския гарнизон, мъж на име Татуайн, да пресече пътя им за отстъпление край древния римски град Глевесестър. Той даде на Татуайн 20 бойци за целта, в това число и мен. «Ти си едър момък», каза ми Етелред на тръгване. «Бил ли си се някога в стена от щитове?» Поколебах се, изкушен да излъжа, но реших, че ръчкането с меч между краката на мъжете при Редингум не е съвсем същото. «Не е, милорд», отвърнах. «Време е да се научиш. Този меч все трябва да върши някаква работа. Откъде го взе? Беше на баща ми», излъгах, понеже не ми се обясняваше, че всъщност не съм бил пленник на датчаните. При това, ако кажех, че оръжието е подарък, Етелред можеше да очаква да му го дам. Единственото, което ми е останало от него, добавих патетично. Той сумтя и ме отпрати с ръка, но заръчал на Татуайн да ме сложи в първите редици, ако се стигне до сражение. Знам го, защото самият Татуайн ми го довери, след като всичко приключи. Той бе огромен мъж, висок колкото мен, с гърди като на ковач и масивни ръчища, по които правеше татуировки с игла и мастило. Те бяха просто безформени петънца, но той се хваляше, че всяко означава един враг, когато е убил в битка. Веднъж се опитах да ги преброя, но на 38-то се отказах. Ръкавите му скриваха останалите. Той не беше доволен от присъствието ми в отряда си, а още по-малко от настояването на Брида да ме придружи, но аз му казах, че тя е положила пред баща ми клетва винаги да стои до мен, а също, че е изкусна жена, владееща заклинания, които ще объркат врага. Татуайн повярва на лъжите ми или пък реши, че след като ме убият, хората му ще могат да се позабавляват с Брида, а той самият да поднесе змийски дъх в дар на Етелред. Уелсците бяха прекусили Сеферн високо по течението. После бяха свърнали на юг, към тучните ливади, изобилстващи от огоен добитък. Те обикновено правеха набезите си бързо, преди мерсийците да успеят да реагират, но този път Етелред узна за идването им на време и пое насреща им, докато Татуайн ни поведе на север, към един мост през реката, който представляваше най-прекият път за отстъпление към Уелс. Грабителите попаднаха право в капана. Стигнахме моста по здрач, пренощувахме в полето, преди сънване бяхме вече на крак и точно когато слънцето се показа, видяхме уелсците да се задават, водейки крадения добитък. Те опитаха да ни подминат, но конете им бяха уморени, а нашите отпочинали. И щом разбраха, че няма да ни се изплъзнат, се върнаха към моста. Ние направихме същото и слязохме от седлата, оформяйки стена от щитове. Уелсците изградиха своята стена насреща ни. Бяха 28 на брой мъже с дивашки вид, рошеви коси, дълги бради и парцаливи дрехи, но оръжията им изглеждаха добре наточени, а щитовете – здрави. Татуайн, който назнайваше езика им, викна, че ако се предадат без бой, ще получат милостиво отношение от господаря му. Единственият отговор бе дружен вой, а един дори се обърна, смъкна гащите си и ни показа мръсния си задник, което при тях минаваше за голяма обида. После не се случи нищо. Те стояха насред пътя, а ние преграждахме достъпа им до моста. От тяхна страна се носеха обиди, но Татуайн ни забрани да им отговаряме. На един или два пъти изглеждаше, че всеки миг ще се метнат на конете и ще се опитат да избягат, препускайки на север. Но щом проявяха подобен признак, Татуайн веднага нареждаше на слугите да доведат нашите коне. Уелсците разбираха, че ще ги преследваме и настигнем. Затова се връщаха в строя и ни засипваха с подигравки, задето не ги нападаме. Но нашият водач не беше глупак.
виждаше численото им превъзходство и знаеше, че в открито поле ще имат преимущество, докато тук каменните парапети на моста пазеха фланговете ни, затова изчакваше те да ни атакуват. Аз бях по средата на редицата, държейки стар щит с разхлабена дръжка, подарък от войчо ми, а той стоеше до мен. По-късно разбрах, че е бил готов, щом падна, да заеме моето място. Татуайн отново опита да убеди уелсците да се предадат, обещавайки им, че само половината ще получат смъртно наказание. Но тъй като останалите щяха да загубят по едно око и една ръка, предложението не ги привлече. Продължихме да стоим и да се гледаме и вероятно щяхме да го правим до мръкване, ако не се бяха приближили няколко местни хора. Един от тях имаше лък, изстрели и започна да стреля по уелсците, които се наливаха усилено още от сутринта. Татуайн бе раздал по малко пиво и на нас, но само колкото да си наквасим устата. Аз бях неспокоен, нещо повече, бях ужасена. Нямах никакви доспехи, докато останалите от отряда носеха ризници или здрави кожени брони. Татуайн имаше шлем на главата, а аз само своята коса. Очаквах да умра, ала си спомних уроците си и преметнах змийски дъх на гърба си. Мечът се вади много по-бързо през рамо, а очаквах да започна боя с жилеща оса. Гърлото ми бе пресъхнало, един мускул на десния ми крак потрепваше, стомахът ми бе свит, но целият този страх бе примесен из възбуда. Животът най-сетне ме бе довел до тук, до стената от щитове, и оцелеях ли след нея, щях да съм истински воин. Стрелите летяха една след друга и повечето отскачаха от щитовете, но поредната извади късмет, плъзна се коварно и се заби в гърдите на един от уелсците. Мъжът падна и тогава предводителят им изгуби търпение. Нададе пронизителен крясък и ни нападнаха. Това бе малък граничен сблъсък, не истинска битка. Разпра за добитък, а не сражение на армии, ала бе моят първи ръкопашен бой. Затова инстинктивно почуках с щита си в тези на съседите, за да съм сигурен, че краищата им се застъпват и стиснах дръжката на жилеща оса, готвейки се да нанеса удар отдолу. Приклекнах леко, за да поема сблъсъка, а уелсците връхлетяха, виейки като обезумели. Целта им бе да ни оплашат, но аз бях твърде концентриран върху онова, което ме бяха учили, за да се разсейвам от целия този шум. Сега изкомандва Татуайн и всички изнесохме щитовете напред. Усетих върху своя удар със силата на чука на Ялдулф, стоварващ се върху наковалнята, и видях над мен да се издига брадва, готова да разцепи черепа ми. Приведох се, вдигнах щита и забих жилеща оса в слабините на нападателя, точно както ме беше учил Туки. Тя влезе леко като в масло, а раните на това място са жестоки, смъртоносни. Уелсецът нададе ужасяващ писък като жена при раждане и саксът заседна в тялото му, обливайки се в кръв, чак до дръжката. Брадвата изтрополя по гърба ми и аз се изправих. Изтеглих змийски дъх през лявото си рамо и замахнах срещу мъжа, нападащ съседа ми отдясно. Ударът се получи добър и острието на Ялдулф не ме подведе, разсичайки главата му. Дръпнах го обратно и се втурнах напред. Падналият жилеща оса в чатала беше в краката ми и аз стъпках лицето му. От гърдите ми се изтръгна вик, вик на датски, вещаещ тяхната смърт, и изведнъж всичко стана лесно. Прекрачвайки първата си жертва, за да довърша втората, бях нарушил строя. Обаче това нямаше значение, защото Татуайн щеше да запълни мястото ми. Вече бях в пространството на уелсците, но с двама мъртъвци край себе си. Трети противник се обърна към мен и мечът му описа свистяща дъга, която посрещнах с центъра на щита си. Докато опитваше да прикрие собственото си тяло, забих върха на змийски дъх в гърлото му, извадих го и се извъртях обратно, тъй че острието издрънча в нечий щит зад гърба ми. Обърнах се, обзет от дива ярост, и нападнах четвърти мъж, поваляйки го на земята с тежеста си. Той изкрещя за милост, но не я получи. В мен кипеше радост, радостта на меча. Аз танцувах от радост, къпах се в нея. Радостта на война, радостта на битката, която Рагнар толкова често бе описвал. Ако един мъж не я е познал, не е никакъв мъж. Това не беше истинско сражение, не беше истинска сеч, а само изтребване на кръци. Но бе моят първи бой и боговете ме бяха осенили,
бяха дали бързина на ръката ми и сила на щита ми. Когато всичко приключи и аз танцувах сред кръвта на мъртвите, се чувствах всесилен, неуязвим. В този миг можех да покоря целия свят и съжалявах единствено, че Рагнар не е тук да ме види. Но после се сетих, че може да ме гледа от Валхала. Затова вдигнах змийски дъх към облаците и извиках името му. Често съм виждал младежи да излизат със същия възторг от първата си битка, а после съм ги погребвал след следващата. Младите са глупци, а аз бях млад. Но бях добър в боя. С кръците на добитък бе свършено. Дозина от тях лежаха убити или се гърчеха в предсмъртни мъки, а останалите избягаха. Настигнахме ги без особен труд, един по един, и ги избихме. След това се върнах при мъжа, чийто щит бе блъснал моя, когато стените се срещнаха. Трябваше да настъпя с крак окървавения му четал, за да изтегля жилеща оса от обгърналата я плът, и единственото, което изпитвах, бе желание да убивам още врагове. «Къде си се учил да се биеш, момче?» – попита ме Татуайн. Обърнах се към него като към враг, с плъмтящо от гордост лице, а саксът потрепваше в ръката ми, сякаш жаден за още кръв. «Аз съм Нортумбрийски лорд», казах. Той замълча, гледайки ме предпазливо, сетне кимна. «Да, милорд». Пресегна се и опипа мускулите на дясната ми ръка. «Къде си се учил да се биеш?» повтори, пропускайки обидното момче. «Наблюдавал съм датчаните». «Наблюдавал си ги, значи», рече с равен тон. Погледна ме в очите, после се усмихна широко и ме прегърна. «Бог ми е свидетел, не си поплюваш. Това първата ти стена от щитове ли беше?» «Първата, признах, но няма да е последната, смея да кажа, няма да е последната». И беше напълно прав. Може понякога да звуча нескромно, но разказът ми е истина. Днес държа на служба поети, които да ми съчиняват възхвали, но само защото това се очаква от един господар. Често се чудя защо тези стихоплетци трябва да получават пари. Те не урат и не сеят, не убиват врагове, не гледат добитък и не ловят риба. Просто вземат сребро в замяна на голи думи, а думите са безплатни. Хитър начин да преживяваш, ала всъщност ползата от тях е колкото от свещениците. Не е лъжа, че се бих добре. Но аз бях отраснал, мечтайки само за битки. Бях млад и безразсъден, при това притежавах сила и бързина, а враговете ни бяха уморени. Оставихме отрязаните им глави върху перилата на моста, като поздрав към бритите, отбиващи се да навестят изгубените си земи. После препуснахме на юг да пресрещнем Телред, който несъмнено бе разочарован да ме види здрав и читав, но прие препоръката на Татуайн, че мога да съм полезен като боец. Не че имаше кой знае с кого да се сражавам, като изключим бандитите и кръците. Етелред би се радвал да се опълчи срещу датчаните, защото тяхното владичество го тормозеше, обаче се боеше от отмъщението им и гледаше да няма вземане-даване с тях. Това не бе толкова трудно, понеже властта им в тази част на Мерсия бе сравнително рехава, но на всеки няколко седмици се случваше в Сиренсестър да се отбият датчани с искане за храна, пари или добитък, и за него нямаше друг избор, освен да се подчинява. Всъщност, той изобщо не възприемаше безсилния крал Бургред като свой господар. Погледът му бе обърнат по-скоро към Уесекс и ако в онези дни бях малко по-проницателен, щях да разбера, че Алфред постепенно разширява влиянието си над тези южни части на Мерсия. То не бе явно, из провинциите не патрулираха западно-саксонски войници, но негови пратеници постоянно сновяха и водеха разговори с местните владетели, убеждавайки ги да придвижат войски към границата, ако датчаните отново нападнат Уесекс. Трябваше да обръщам повече внимание на тези емисари, но бях прекалено затънал в интригите на домакинството на Етелред, за да ги забелязвам. Самият той не ме харесваше твърде, пък най-големият му син, също наречен Етелред, направо ме ненавиждаше. На възраст, без година по-малък от мен, лесно се докачаше на тема достоинство и силно мразеше датчаните. Мразеше също и Брида, най-вече защото се бе опитал да я притисне в един ъгъл, а за награда беше получил коляно в слабините. След този случай, тя бе изпратена да работи в кухнята и още на първия ден ме предупреди да не ям от овесената каша. Послушах я, разбира се, но всички останали в продължение на два дни страдаха от колики и разстройство заради плодовете от бъс и корена от пероника,
които бе добавила в котела. Етелред младия и аз вечно се карахме, обаче той стана по-внимателен, след като веднъж го заварих да бие кучето на брида и го наложих с юмруци. Като цяло бях трън в очите на войчо си. Бях твърде млад, твърде едър, твърде шумен, твърде горд и твърде недисциплиниран. Но също така бях благородник и негов роднина, затова той ме търпеше и с удоволствие ме пускаше да преследвам уелските разбойници заедно с Татуайн. Една нощ се прибрах късно, след поредната неуспешна гонитба, хвърлих юздите на коня си на един слуга и влязох в голямата зала с надеждата да открия нещо за хапване. Каква бе изненадата ми, когато вместо това попаднах на отец Уилибалд, седнал да се грее пред огъня. Отначало не го познах, нито пък той мен, когато се появих потен и мръсен, с кожена наметка, високи бутуши, щит в ръка и меч на кръста, остана ли нещо за ядене? Попитах тъмната фигура край камината, с надеждата, че няма да ми се наложи да паля лоена свещ и да будя спящите в кухнята слуги. Утрет, възкликна той и аз се взрях, за да го видя по-добре. Едва когато изсвири като кос, се досетих кой е. Това до теб брида ли е? Попита младият свещеник. Тя също бе облечена в кожени дрехи и препасана с уелски меч. Нихтгенга притича до Уилибалд, когато никога не бе виждал. Приклекна и му позволи да го почеше между ушите. Татуайни и останалите бойци също нахълтаха, но свещеникът не им обърна никакво внимание. Надявам се, че си добре. Утрет. Добре съм, отче, отвърнах. А ти? Не мога да се оплача. Усмихна се той. Очевидно очакваш да го попитам защо е дошъл в дома на Етелред. Но аз се престорих на незаинтересован. Надявам се, не си имал неприятности, задето ни изгуби. Подхвърлих вместо това. Лейди Елсуит доста се разгневи, призна той. Но Алфред сякаш нямаше нищо против. Затова пък се накара на отец Белка. На Белка? Че защо? Защото именно той го убеди, че искаш да избягаш от датчаните, което се оказа погрешно. Както и да е, миналото минало. А сега Алфред ме прати да те открие. Настаних се до него. Макар да бе късно лято, нощта бе удивително студена. Затова хвърлих още едно дърво в догарещия огън. Разхвърчаха се искри, а към тавана се издигна лютив дим. И защо те праща? Попитах с равен глас. Да не би още да иска да ме учи да чета. Желая да те види, милорд. Погледнах го с подозрение. Аз сам се наричах лорд и това бе мое рождено право, но се бях пропил с датската представа, че титлите се печелят, не се дават. А аз още не бях спечелил своята. И все пак Уилибалд ми засвидетелстваше уважение. Да ме види с каква цел? Само за да поговори с теб, отвърна Уилибалд. И щом разговорът приключи, ще си свободен да се върнеш тук или да отидеш където друга да пожелаеш. Брида ми донесе малко корав хляб и сирене и аз задъвках, размишлявайки. За какво иска да говори с мен? Попитах Уилибалд. За Бога, свещеникът въздъхна. Алфред е крал вече от 2 години. Утрет и през цялото това време го занимават само 2 неща. Бог и датчаните. Но според мен е наясно, че с първото не можеш да му помогнеш. Усмихнах се. Татуайн и неговите хора бяха разбудили хрътките на Етелред, дремещи под издигнатите миндери край стените, върху които те самите щяха да спят. Една от тях ме доближи, надявайки се да й подхвърля нещо. И аз погалих грубата й козина, сещайки се за Рагнар. Той обичаше своите кучета, а сега беше във Валхала, където пируваше, буйстваше, биеше се и запряташе полите на хубави жени. Надявах се във викингския рай да има и хрътки, а също глигани с големината на волове и копия с върхове, остри като бръснач. Има само едно условие за идването ти, продължи Уилибалд. И то е брида да не те придружава. Брида да не ме придружава, повторих като ехо. Настояване на Лейди Елсуит. А, така значи. Тя сега има син, каза Уилибалд. Чудесно момченце, слава на Бога, казва се Едуард. Ако бях на мястото на Алфред, и аз щях да я забременя, та да не ми се бърка в работите. Значи ще дойдеш, усмихна се свещеникът. Докоснах ръката на брида, която бе приседнала до мен. Ние ще дойдем, обещах му, и той поклати глава на моя инат, но не се опита да ме разубеждава. Защо отидох? Защото бях отекчен. Защото войчо ми Етелред едва ме понасяше.
защото думите на Уилибалд предполагаха, че Алфред не иска да ме прави учен, а воин. Отидох, защото съдбата предопределя нашия живот. Потеглихме на сутринта. Беше краят на лятото и над гъстите листа на дърветата рамеше лек дъждец. Отначало яздихме през полята на Етелред, натежали от ръж и ечемик, огласени от протяжното цвъртене на жатварките. Но след няколко километра навлязохме в пустеещите земи, бележещи граничния район между Уесекс и Мерсия. Някога тези земи бяха обработвани, селата оживени, а хълмовете покрити от стада, ала през лятото след поражението си при Ескхил, датчаните опустошиха цялата тази провинция и от тогава малцина от хората се бяха завърнали. Знаех, че Алфред иска тя отново да бъде населена, да произвежда зърно и добитък, но нашествениците бяха заплашили да убият всеки, установил се тук. Те си даваха сметка, че жителите ще обръщат очи към Уесекс за подкрепа и сами ще увеличават силата му. А Уесекс, по тяхно мнение, съществуваше единствено за да могат да го превземат. И все пак местността не беше напълно безлюдна. В селата още се срещаха хора, а горите гъмжаха от разбойници. Не се натъкнахме на тях и това бе добре, защото голяма част от съкровището на Рагнар още се намираше у нас. Брида го носеше в изтъркана кожена торба, като всяка монета бе увита в парцалче, за да не дрънка, когато се движим. До края на деня подминахме този район и навлязохме в Уесекс, където полята отново станаха тучни, а селищата – пълни. Нищо чудно, че датчаните така жадуваха тази земя. Алфред беше в Уинтансестър, столицата на западносаксонците, чудесен град, разположен сред богата местност и естествено построен от римляните. Дворецът му също бе останал от тях, макар неговият баща да бе добавил голяма зала с красиво разбован таван. Самият Алфред в момента градеше още по-голяма църква с каменни стени, които при пристигането ни бяха скрити от дървени скелета. До нея имаше пазар и аз си спомням странното усещане да видя такова множество без нито един датчанин в него. Датчаните изглеждаха не по-различно от нас, но ако минаха сред тълпата в Северна Англия, хората им правеха път, кланяха се и в гласовете им се долавяше нотка на страх. Не и тук. Жените шумно се пазаряха за ябълки и хляб, за сирене и риба и единственият език, който се чуваше, бе отривистата уесекска реч. Брида и аз бяхме настанени в старата римска част на двореца и този път никой не се опита да ни раздели. Дадоха ни малка, варосана стая с сламеник на пода и Уилибалд ни заръча да чакаме там. Послушахме го, но накрая се отекчихме от чакане и тръгнахме да разглеждаме двореца. Той се оказа пълен със свещеници и монаси, които ни гледаха странно, защото и двамата имахме на ръцете си гривни, покрити с датски руни. В онези дни бях още нетактичен глупак и не проявих съобразителността да ги махна. Вярно, че някои от английските войни също ги носеха, но не и край покоите на Алфред. Тук имаше много войни, някои от тях негови високопоставени васали, които му осигуряваха войска и в замяна получаваха земи, но те бяха далеч по-малобройни от свещениците. Само на шепа бойци обаче, съставящи неговата доверена гвардия, се разрешаваше да носят оръжие в двореца. Всъщност, той много повече приличаше на манастир, отколкото на кралски палат. В една от стаите дозина монаси преписваха книги, дращайки усърдно с перата си. Имаше и три параклиса, единият от които край ограден каменен двор, с прекрасна цветна градина, изпълнена със сладък аромат и жужене на пчели. Нихтгенга тък му вдигна крак да се изпикае върху един от цъфналите храсти, когато зад нас се разнесе глас. Тази градина е построена от римляните. Обърнах се и видях Алфред. Паднах на коляно, както подобава в присъствието на крал, и той ми даде знак да се изправя. Носеше вълнени панталони, високи бутуши и проста ленена риза и нямаше придружители, нито охрана, нито свещеници. Десният му ръкав беше изцапан с мастило. Добре дошъл, Утрет, добре заварил, господарю. Отвърнах, чудейки се къде е антуражът му. До сега не го бях виждал без купчина пърхащи наоколо свещеници, но в този ден беше съвсем сам. Здравей и ти, Брида. Кучето твое ли е? Да. Вирна предизвикателно брадичка тя. Изглежда хубаво животно. Елате,
Той ни посочи една врата, водеща явно към личния му кабинет. Вътре имаше високо писалище, на което можеше да пише прав. В четирите му ъгъла бяха закрепени свещници, но понеже беше светло, свещите не горяха. Върху малка масичка стоеше легенче с вода, в което можеше да мие ръцете си от мастилото. Имаше още миндер, заслан с овчи кожи, табуретка с трупани отгоре и шест книги и сноп пергамент. И нисък олтар с разпятие от слонова кост и два украсени с скъпоценни камъни реликвария. Върху първаза на прозореца се виждаха останки от храна. Той отмести чиниите, наведе се да целуне олтара. После приседна на първаза и се заеда остри перата си. Много мило от твоя страна, че дойде, започна меко. Щях да те поканя да говорим след вечеря, но те видях в градината и реших, че можем да го сторим и сега. Той се усмихна, а аз, бидейки недодялан простак, се намръщих. Брида приклекна до вратата редом със своя Нихтгенга. Разбирам от лорд Етелред, че си станал страховит боец. Утрет, каза Алфред. Имах късмет, господарю. Късметът е хубаво нещо, поне така твърдят собствените ми войни. Аз самият още не съм проумял теологията му и навярно никога няма да успея. Може ли да съществува късмет, ако Бог не пожелае? Той ме изгледа за секунда, претегляйки в ума си парадокса. Ала после смени темата, явно решил да се позабавлява с него в друг ден. Е, май сбърках, като реших да те насърча към духовното поприще, в насърчаването няма нищо лошо, милорд. Просто аз не искам да бъда свещеник. И избяга от мен. Защо? Навярно очакваше да се смутя и да избягна въпроса, но аз му казах истината. Върнах се, за да взема меча си. Щеше ми се змийски дъх и сега да е у мен, понеже мразех да се движа без него. Обаче на влизане в двореца стражата настоя да предам всичките си оръжия, дори и малкото ножче, което използва за хранене. Алфред кимна сериозно. Сякаш това бе основателна причина. Толкова специален ли е този меч? Най-добрият в света, господарю. Той се усмихна на наивния ми момчешки ентусиазъм. Значи се върна при Ерл Рагнар? Сега само кимнах, без да отвърна нищо. Който всъщност не те е държал в плен, нали, утрет? Напротив, отнасял се е с теб като със син. Аз го обичах и стърсих, без да замисля. Той се вторачи в мен, със светлите си очи и аз се почувствах неловко, като застанал пред съд. И все пак, продължи меко, се говори, че тъкмо ти си го убил в Юферуик. Сега бе мой ред да се вторача. Бях гневен, потресен и объркан, толкова объркан, че не знаех какво да кажа. Но защо ли се очудвах? Естествено, че Киртан ще стовари вината върху мен. С една малка подробност, той ме смяташе за мъртъв, а аз не бях. Това е лъжа, каза сухо Брида. Така ли е? Обърна се все така кротко към мен, Алфред. Лъжа е, потвърдих сърдито аз. Не съм се и съмнявал. Той остави парата, които остреше, и се пресегна към листовете пергамент, стоящи върху купчината книги. Порови из тях, докато намери онзи, който търсеше, и го разгледа внимателно. Киртан, така ли се произнася? Киртан, поправи го аз, вече е Ерл Киртан. Счита се за голям военачалник. Притежава 4 кораба. И всичко това е записано, учудих се аз. Записвам всичко, което открия за своите врагове, отвърна Алфред. Това е и причината да си тук. Да ми кажеш повече. Знаеш ли, че Ивар Безкосния е мъртъв? Неволно понечих да докосна чука на Тор, висящ под ризата ми. Мъртъв? Не може да бъде. Веста ме порази. Страхопочитанието ми към него бе такова, сякаш очаквах да живее вечно. Но Алфред говореше истината. Ивар Безкосния бе мъртъв. Паднал е убит в сражение срещу ирландците. А синът на Рагнар се е върнал в Нортумбрия с хората си. Смяташ ли, че ще се изправи срещу Киртан? Ако разбере, че е убил баща му, направо ще го изкорми. Казах. Ерл Киртан тържествено се е заклел, че няма нищо общо със случилото се. Значи лъже. Все пак е датчанин, отвърна Алфред, а от тях не можеш да очакваш честност. И ми хвърли остър поглед, несъмнено укорявайки ме за многото лъжи, които му бях поднесъл през годините. Сетне се изправи и закрачи из тясната стая. Бе заявил, че целта на идването ми е да му разкажа за датчаните, но през следващите минути говореше единствено той. Между другото спомена, че крал Бургред от Мерсия, уморен от датското потисничество,
е решил да избяга в Рим. В Рим ли? Ходил съм там два пъти като малък и го помия като много разпуснат град, рече строго Алфред. Но човек се чувства близо до Бога и е добро място за молитви. Бургрет, макар и слаб човек, все пак даваше своя скромен принос за отпора срещу датчаните. След като се махне, можем да очакваме те да завземат земите му. Тогава ще се окажат на самата ни граница. Ще бъдат в Сиренсестър. Той ме погледна. Кертан знае, че си жив. Наистина ли? Разбира се. Датчаните имат шпиони, също като нас. А шпионите на Алфред, мина ми през ума, явно бяха ефективни, след като знаеше толкова много. Дали Кертан го интересува жив ли си или не, продължи той. Вероятно го интересува. Утрет, защото можеш да го изобличиш, разкривайки истината за смъртта на Рагнар. А ако синът му я узнае от теб, това сериозно би го застрашило. Ето защо в негов интерес е да те убие. Казвам ти това единствено, за да прецениш дали си струва да се връщаш в Сиренсестър, където датчаните имат влияние. В Уесекс ще бъдеш в по-голяма безопасност, но до кога ще просъществува Уесекс? Той остави въпроса да виси във въздуха, продължавайки да крачи напред-назад. Оба е изпратил хора в Мерсия, което означава, че самият той няма да закъснее да се появи. Срещал ли си Уба? Много пъти. Разкажи ми за него. Разказах му каквото знаех, че Уба е велик воин, но много суеверен. А това заинтригува Алфред, който поиска да научи всичко за гадателя Стори и за руническите пръчки. Обясних му, че Уба никога не се впуска в битка, без руните да покажат, че има шанс да я спечели. Но Стори ли го веднъж, се бие с неукротима ярост. Алфред си записа всичко и после попита дали познавам Халфдан, най-младия от братята. Казах, че го познавам, но бегло. Той се е заканил да отмъсти за Ивар, рече Алфред. Тъй, че може и да не се върне в Уесекс, или поне не скоро. Но дори ако Халфдан е в Ирландия, тук пак ще останат достатъчно варвари, за да ни нападат. После добави, че очаквал да го нападнат още тази година, но датчаните били зле организирани, което нямало да трае дълго. До година пак ще се върнат, каза. И мисля, че тогава Уба ще ги води. Или Гутрум, подхвърлих. Не съм забравил за него. Сега е в Източна Англия. Алфред погледна укорително Брида, спомняйки си нейните измислици за Едмунд. Тя невъзмутимо отвърна на погледа му с полупритворени очи и той се обърна пак към мен. Какво знаеш за Гутрум? Отново започнах да говоря, а той да пише. Впечатли се от коста в косата на Гутрум и потръпна, когато предадох идеята му, че всички англичани трябва да бъдат убити. Това е по-трудна задача, отколкото си мисли, рече. После остави перото и се заразхожда отново. Знаеш ли, има различни видове хора и някои са по-опасни от други. Да вземем, например, Ивар Безкостния. Боях се от него, защото бе хладен и пресметлив. Виж, Уба. Не знам, ала подозирам, че си струва да се съобразяваш и с него. Халфдан? Храбър глупак, но без мозък в главата. Гутрум? Този е най-безобиден от всички. Безобиден, учудих се. Може и да го наричаха злощастния, но Гутрум бе тачен предводител и разполагаше със сериозна войска. Той мисли със сърцето си, утрет не с главата. Сърцето е податливо на промени, а главата – не. Помня, че тогава го изгледах и си рекох, че ръси глупости, като конски фашки. А всъщност бе прав. Или почти прав, защото се мъчеше да промени мен, но така и не успя. През отворената врата влетя пчела. Нихтгенга штракна безполезно с челюсти подир нея и тя избръмча обратно навън. Но Гутрум ще ни нападне, така ли? Попита Алфред. Той иска да раздели силите ви. Една армия по суша, друга по море и бритите от към Уелс. Откъде знаеш това? Смръщи вежди той и аз му разказах за посещението на Гутрум при Рагнар и за дългата беседа, на която бях станал свидетел. Перото дращеше без спир, хвърляйки ситни пръски там, където пергаментът беше по-грапав. Значи можем да заключим, каза Алфред, докато пишеше, че Уба ще дойде по суша от Мерсия, а Гутрум по море от Източна Англия. Тук той грешеше, но по това време действително изглеждаше вероятно. Колко кораба според теб ще доведе Гутрум? Нямам представа. 70, 100, много повече от това, каза сурово Алфред. А аз не мога да построя и 20, за да им се противопоставя.
Ти плавал ли си някога? Утрет, безброй пъти. С датчаните, потвърдих. Това, което искам да направиш. Започна Алфред, но в този момент някъде от двореца се разнесе камбанен звън и той моментално прекъсна изречението си. Време за молитва, каза, оставяйки парото. Ще отидем заедно. Последното не беше покана, а заповед. Аз имам друга работа. Отвърнах и след секунда добавих. Господарю. Той примигна учудено, защото не бе свикнал да се противопоставят на желанията му. Особено, що се касаеше до молитвите, но виждайки упоритата ми физиономия, не настоя повече. По плочестата алея пред стаята му се разнесе шляпане на сандали и той ни остави, бързайки да се присъедини към отиващите на служба монаси. Скоро до слуха ни достигнаха монотонни песнопения и ние напуснахме двореца, за да се поразходим из града. Скоро намерихме кръчма, продаваща прилично пиво, каквото Алфред до момента не ни беше предложил. Посетителите отначало ни гледаха подозрително заради покритите ни с датски руни гривни и странните ни акценти. Моя от север, а този на брида от изток, но среброто ни им вдъхна доверие, а атмосферата окончателно се разведри. Когато през вратата влезе отец Белка и при вида ни вдигна за поздрав изпоцапаните си с мастило ръце. Търся ви под дърво и камък. Алфред иска да ви види. Мислех, че предпочита да се моли, казах. Желая да вечеря с вас. Дори да доживее 100 години, отче. Започнах, отпивайки от чашата си. Дай Боже да живееш още по-дълго, прекъсна ме Белка. Да достигнеш възрастта на Матусаил, едно. Не знаех кой е този, затова повторих. Дори да доживея 100 години, надявам се никога повече да не ми се налага да се храня с Алфред. Той поклати тъжно глава, но все пак склони да седне и да пийне пиво с нас. Забеляза кожената връвчица на шията ми, изтегли я и изцъка с език, като видя чука на Тор. Ти ме излъга, утрет, рече супрек. Когато избяга от отец Уилибалд, ние направихме своите справки. Оказа се, че изобщо не си бил пленник при датчаните. Гледали са те като син. Така е, съгласих се. Но защо остана при тях? Защо не дойде при нас? Какво щях да науча тук? Попитах с усмивка. Той понечи да отговори, но аз го спрях. Щяхте да ме направите учен. А датчаните ме направиха воин. Уверявам те, че ще имате нужда от войни, когато те се върнат. Белка разбираше това, но продължаваше да е тъжен. А ти, млада госпожице, също ли ни излъга? Обърна се към брида. Аз винаги казвам истината, отче, сведе скромно очи тя. Това е добре. Той пъхна амулета обратно в пазвата ми. Ти християнин ли си? Утрет. Нали сам ме покръсти на времето? Отвърнах уклончиво. Няма как да победим датчаните, ако не се уповаваме на вярата, рече пламенно Белка. Е, ще направиш ли онова, което Алфред иска от теб? Не знам какво иска. Хукна да бие чело в църквата, преди да успее да ми каже. Иска да служиш на един от корабите, които строи. Изгледах го, а той продължи ентусиазирано. Да, ние строим кораби, утрет. Но екипажите им не са бойци. Те са просто моряци. Също и рибари, разбира се, и търговци, но се нуждаем от някой, който да ги научи на онова, което правят датчаните. Техните кораби непрестанно нападат бреговете ни. Идват по два, по три, понякога и повече. Слизат на брега, палят, убиват, вземат пленници и изчезват. Но ако имаме свой флот, можем да им се противопоставим. Той удари с юмрука дясната си ръка по сгърчената длан на лявата и примигна от болка. Ето това иска Алфред. Погледнах към брида, която лекичко свира мене, сякаш искаше да каже, че според нея Белка говори истината. Помислих за Вуйчо си Етелред и сина му, които едва ме търпяха. А после си спомних за радостта от плаването, за свирещия в такелаже вятър, за дружно проблясващите под слънцето весла, за песента на мъжете, за пулсирането на рулевото гребло под напора на вълните и за дългата, пенлива следа зад кърмата. Разбира се, че ще го направя, казах. Слава Богу, въздъхна облегчено Белка. Преди да напусна Уинтансестър, видях я Телфлет. Тя беше 3 или 4 годишна, много бъбрива и с блестяща златиста коса. Помня, че имаше парцалена кукла и играеше с баща си в градината пред кабинета му. Помня също, че се заливаше от смях. А Алсуит се притесняваше да не би вълнението да й дойде в повече. Тя не е загубила този звънък смях и до днес.
Алфред бе добър с нея, тъй като обичаше децата си. През повечето време беше строг, благочестив и много дисциплиниран, но покрай мълчуганите ставаше игрив и аз почти го харесах, докато дразнеше Етелфлет, криейки куклата и зад гърба си. Помня, че тя изтича до Нихтгенга и го помилва, а Елсуит я тръпна назад, като я смъмри. Кучето е мръсно. Ще хванеш бълхи и още кой знае какво. После изгледа кръвнишки брида и измърмори под носа си. Скрете. Това означаваше проститутка и всички се престорихме, че не сме я чули. Аз самият изобщо не бях удостоен с вниманието й, но нямах нищо против, защото Алфред повика един от робите, който постави на тревата пред мен плетена ризница и шлем. Шлемът бе от желязо, излъскан с пясък и оцет, с вдлъбнатина от удар на темето. Отпред имаше забрало с две дупки за очите, зеещи като на череп. Ризницата беше добра, макар и пронизана от меч или копие на мястото, където е било сърцето на собственика й. Пролуката обаче бе поправена от изкусен майстор и цената й бе много сребърни монети. Свалени са от един датчанин при Ескхил, каза Алфред, докато Елсуит гледаше неодобрително отстрани. Благодаря, господарю, коленичих аз и целунах ръката му. Една година служба. Това е всичко, което искам от теб. Съгласен съм, казах и подпечатах това обещание с още една целувка по изцапаните му с мастило кокълчета. Бях смаян. Доспехите бяха редки и ценни, а аз не бях сторил нищо, за да заслужа подобна щедрост, като изключим дебелашкото ми поведение. Вярно е, че един господар трябва да е щедър. Това е неговата роля, да раздава милости и гривни, инак ще загуби верността на хората си. И все пак човек трябва първо да ги спечели, а аз още не бях свършил нищо за него. Заслепен от жеста в онзи миг реших, че Алфред е велик и добър мъж, достоен за възхищение. Трябваше да помисля по-внимателно. За разлика от жена си, кралят на Уесекс не бе стиснат, но защо ще отрупва с подаръци един едва на пъпил младеж? Защото очакваше полза от мен. Не голяма, но все пак полза. Той понякога играеше шах, игра, за която аз нямам търпение, но знам, че в нея има фигури с голяма и с малка стойност. Аз бях една от последните. Важните фигури бяха владетелите на Мерсия, които, ако успееше да ги привлече на своя страна, щяха да му помогнат в битката срещу датчаните. Но той вече гледаше и по-надалеч, към Източна Англия и Нортумбрия, а нямаше под ръка други нортумбрийски лордове в изгнание освен мен. Може би един ден щеше да му потрябва влиятелен местен човек, който да убеди северняците да приемат южняшки крал. Ако наистина се окажех полезен, ако успеех да му осигуря предаността на тамошното население, щеше да ми даде за награда благородна уесекска съпруга, защото жената от видно потекло е най-големият подарък, с който един владетел може да засвидетелства благоволението си. Но за сега всичко това още витаеше в далечна перспектива, затова вдлъбнатият шлем и ризницата бяха достатъчни. Съмнявам се наистина да е смятал, че ще съм способен му поднеса Нортумбрия на Тепсия, но е допускал, че ще спомогна за получаването й, затова ме привързваше към себе си с подаръци и укрепваше тези връзки с ласкателство. Мъжете ми тепърва ще трябва да освояват изкуството на боя по море, каза. Ти си млад, утрет, но имаш опит, което означава, че знаеш повече от тях. Затова иди и ги научи, аз, да знам повече от неговите войни. Вярно, бях плавал на летящата усойница, но само толкова. Никога не бях участвал в корабни сражения, макар че нямах намерение да го признавам пред Алфред. Вместо това приех даровете му и се отправих на юг към брега, а той скъта в пазвата си поредната пешка, която някой ден можеше да се окаже полезна. За него, впрочем, най-ценните фигури на дъската бяха духовниците, от които се очакваше с молитва да прогонят нашествениците от Англия и никой епископ в Уесекс не ходеше гладен и жаден. Но аз също не можех да се оплача, защото вече имах ризница и железен шлем и приличах на истински войн. Алфред ни снабди с коне за пътуването и прати отец Уилибалд да ни съпровожда. Този път не за да ни надзирава, а за да се грижи за духовните нужди на екипажите. Бедният Уилибалд. Той си изповръщаше червата всеки път, щом някоя вълничка докоснеше борда на кораба, но никога не изостави отговорностите си, особено към мен.
Ако молитвите можеха да правят хората християни, до сега поне 10 пъти да съм станал светец. Всичко е съдба. Сега, поглеждайки назад, виждам пътя на своето съществуване. Той започна в Бебанбург и ме отведе на юг. Все на юг, докато не достигнах най-отдалечените брегове на Англия, където още може да чувам своя език. Това бе пътуването на детството ми. Вече мъж, поех в обратната посока. Все на север, с оръжие в ръка, за да разчиствам пътеката на там, откъдето бях потеглил. Съдба. Предачките бяха благосклонни към мен, или поне ме пощадиха, а за известно време ме направиха и моряк. Годината, в която получих ризницата и шлема си, бе 874-та, същата, през която крал Бургрет избяга в Рим. Алфред очакваше идването на Гутрум през идната пролет, но той не се появи тогава, нито през лятото, и Уесекс бе пощаден от нападение през цялата 875-та. Гутрум трябваше да нападне, но той бе предпазлив човек, винаги очакващ най-лошото, затова прекара цели 18 месеца в събиране на най-голямата датска войска, виждана някога в Англия. Пред нея великата армия, нападнала на времето Редингум, изглеждаше нищожна и това пълчище трябваше да довърши Уесекс, дарявайки на Гутрум сбъдване на неговата мечта да убие и последния англичанин в страната. По-късно нашествието все пак се състоя и тогава трите предачки започнаха една по една да късат нишките на Англия, докато накрая съществуването й висеше на косъм, но тази история ще трябва да почака. Споменавам я сега само за да обясня защо имахме време да се подготвим. Бях зачислен в екипажа на Хехенгил. Това като за подигравка бе името на кораба ми, означаващо Архангел. Естествено, не го командвах аз. Имаше корабоначалник на име Уерферт, който по-рано бе командвал тумбеста търговска баржа, а бойците на борда се предвождаха от мрачен стар звяр, наречен Леофрик. А аз? Аз бях петото колело на каруцата. От мен нямаше никаква нужда. Всичките ласкателни думи на Алфред за това, как съм щял да уча войните му да се бият, бяха само това – думи. Но все пак ме бе убедил да се присъединя към флота му, а аз му бях обещал една година. И ето, че сега се озовах в Хамтун. Това бе добро пристанище, разположено край тесен, дълбок залив. Алфред бе поръчал да се изработят 12 кораба и за направата им отговаряше датски майстор, корабостроител, избягал някога във Франкия и добрал се оттам до Англия. Той си разбираше от работата, а аз нямаше на какво да науча хората, защото морският бой всъщност е много прост. Палубата е като плаващ къс земя. Затова и правилата не са по-различни от тези на сушата. Заставаш борт до борт с противника, правиш стена от щитове и избиваш екипажа му. Но нашият майстор беше умен мъж и му бе хрумнала идеята, че по-големият съд би предоставил предимство, защото можеше да побира повече хора, а и бордовете му, като по-високи, сами щяха да служат за защитна стена. Затова строеше 12 огромни кораба, които отначало ми изглеждаха странни, защото нямаха глави на зверове, на носа и кърмата, но затова пък имаха разпятия, приковани за мачтите. Целият флот се командваше от лорд Хакка, брат на Ерла на Хамтуншир. Единственото, което Хакка ми каза, щом пристигнах, бе да ме посъветва да увия ризницата си в намазнен чувал, за да не ръждясва. След това ме предаде на Леофрик. «Покажи ми ръцете си, нареди ми Леофрик». Направих го и той се изсмя. «Скоро ще имаш мазоли, Ерслинг». Това беше любимата му дума, означаваща малък задник. Това бях аз, макар понякога да ме наричаше и Ендверк, което означава трън в задника. Направи ме гребец, един от 16-тимата на бакборда, т.е. от лявата страна на кораба, ако гледаш към носа. Другата страна се казваше старборд и откъм нея се прикрепваше рулевото весло. Общо на палубата бяхме 60 бойци, като гребяхме по 32-ма на смяна, освен ако не бе вдигнато платното. Уерферт беше кърмчията, а Леофрик обикаляше напред-назад и ни ръмжеше да опъваме по-здраво. Цялата есен и зима гребахме надлъж и нашир по целия залив на Хамтун и отвъд него, в Соленте, както се казва протокът южно от остров Уихт. Борехме се с приливите и вятъра, тласкахме Хехенгил през резките, студени вълни, докато накрая не станахме екипаж
и той не започна да се носи като птица. За моя изненада Хехенгел се оказа пъргав кораб. Предполагах, че поради големите си размери ще е по-бавен от датските съдове, но той беше бърз, много бърз, а Леофрик го превръщаше в смъртоносно оръжие. Той не ме харесваше и макар постоянно да ме наричаше Ерслинг и Ендвърг, не смеех да му се опълча, защото щях да умра. Той бе нисък, набит мъж, мускулест като бик, с белези по лицето и с прихав нрав, а мечът му бе толкова износен от употреба, че острието бе изтъняло наполовина. Това обаче не го притесняваше, защото предпочитаното му оръжие бе секирата. Знаеше, че съм благородник, но не даваше пет пари за това, нито за факта, че съм служил на датски кораб. Единственото, на което могат да ни научат датчаните, Ерслинг, ми казваше, е как се умира. Леофрик не ме харесваше, затова пък аз го харесвах. След мръкване, когато сядахме в някой от кръчмите в Хамтун, гледах да съм близо до него и се вслушвах в словата му, които бяха оскъдни и най-често презрителни, дори и по наш адрес. 12 кораба израмжаваше. А с колко ще дойдат датчаните? Никой не отговаряше. 200 подхвърляше той. И ние ще им излезем с 12. Една вечер Брида го подлъга да отвори дума за битките си и той ни разказа за Ескхил. Как датската стена от щитове била пробита от мъж с брадва. Явно говореше за себе си. И този мъж държал брадвата по средата на дръжката, защото така можел да сипе ударите по-бързо, макар силата на оръжието да намалявала. Как този мъж използвал щита си, за да удържи противника отляво, убивайки един враг пред себе си, после друг отдясно, а накрая уловил брадвата с две ръце и я размахал в ужасяващи кръгове, прорязвайки пътека сред датските редици. Виждайки, че го слушам, той ми подхвърли с обичайната си подигравателна усмивка. Сражавал ли си се в стена от щитове, Ерслинг? Вдигнах един пръст. Тъкмо той разкъса стената на противника, каза Брида. Двамата с нея живеехме в конюшнята на странноприемницата и Леофрик нямаше нищо против тя да се навърта наоколо. Макар и да отказваше да я пусне на Хехенгел, защото според него жена на борда носела лош късмет. Той я разкъса, повтори Брида. Видях го с очите си. Леофрик ме огледа недоверчиво, докато аз мълчах. С кого си бил? Попита накрая. С монахини. С уелсци. Отвърна Брида вместо мен. А уелсци? Мамка им, те умират лесно, каза той, което не беше вярно, но му позволяваше да запази презрителния си тон. На следващия ден, по време на учебните двубои, които се провеждаха с тояги, вместо с истински оръжия, нарочно застана срещу мен и ме направи на пестил, сякаш бях невръсно пале, оставяйки ме зашеметен и с разкървавено чело. Аз не съм ти някой уелсец, Ерслинг, каза. Харесвах този мъж. Годината се изтърколи и аз станах на 18. Великата датска армия не се появяваше, но корабите с драконови глави тероризираха западно-саксонското крайбрежие. Датчаните отново бяха станали викинги и връхлитаха като оси, за да грабят и изнасилват, да палят и убиват. Но този път Алфред имаше собствени кораби в готовност. И ние се впуснахме в плаване. Едно най-дълговечният човек, според Библията, умрял на 969 години. Бележка на преводача. Глава 8. Прекарахме пролета, лятото и есента на 875 година, гребейки по цялото протежение на южния бряг на Уесекс. Бяхме разделени на 4 флотилии, като под командата на Леофрик бяха Хехенгел, Кируфин и Кристенлик, което ще рече Архангел, Херовим и Християнин. Имената, естествено, бяха избирани от Алфред. Хака, предводителят на цялата флота, плаваше на Евангелиста, която скоро доби славата на кораб с лош късмет, макар същинското и нещастие да се свеждаше до присъствието на Хака на борда. Той всъщност бе разбран човек, щедър със среброто си, но мразеше корабите, мразеше морето и повече от всичко искаше да бъде воин на суха земя, което означаваше, че Евангелиста постоянно бе на дока в Хамтун за някакъв ремонт. Но не и Хехенгел. Аз опъвах проклетото весло, докато цялото ми тяло се схващаше, а ръцете ми се вдървяваха, но от постоянното упражнение трупах мускули, много мускули. Бях станал същински великан, висок, едър и при това воинствен като петел.
Мечтаях си да изпробваме силите на Хехенгел срещу някой датски кораб, но първото ни стълкновение се оказа пълна катастрофа. Плавахме край самия бряг на Судсеякса, в подножието на великолепните бели скали, докато Кируфин и Кристенлик бяха навлезли доста навътре. Идеята беше ние да послужим за примамка и да привлечем някой викински кораб, след което другите два съда да се присъединят, впускайки се откъм морето. Клопката сработи, но врагът се оказа по-добър от нас. Викинският кораб бе малък и пъргав и ние го последвахме срещу отлива, настигайки го с всяка изминала минута, но после той видя Кируфин и Кристенлик да се носят насреща му от юг. Лопатите на веслата им проблясваха под слънцето, а носовете им пореха вълните сред бели пръски от пяна. Тогава датският корабоначалник завъртя съда си на място толкова бързо, сякаш бе монтиран върху ос и вече подпомаган от отлива, връхлетя право срещу нас. Заби се в него, ревна Леофрик на Уерферт, който държеше рулевото гребло, но наместо това той, за да избегне сблъсъка, свърна встрани. Видях как с приближаването на датския кораб веслата му се плъзват навътре в отверстията си, после той мина до сами десния ни борт, чупайки нашите весла едно подир друго като клечки. При това дръжките им се отмятаха назад, удряйки гребците с достатъчна сила, за да потрошат ребрата на неколцина. Тогава датските стрелци, 4 или 5 на брой, извадиха лъковете си и започнаха да стрелят. Една от стрелите улучи Уерферт във врата и върху палубата шурна кръв. Леофрик, в бесилна ярост, крещеше по врага, който преспокойно спусна веслата си отново и отплава сред викове и подигравки, докато ние се поклащахме като безпомощна черупка върху вълните. Бил ли си кърмчия досега, Ерслинг? Попитаме Леофрик, издърпвайки умиращия Уерферт настрани. Да, тогава ще управляваш този кораб. Добрахме се някак до вкъщи с половината гребла и научихме два важни урока. Единият беше винаги да носим резервни гребла, а другият – да имаме стрелци. Лорд Фреол обаче, който командваше гарнизона на Хамптоншир, заяви, че не може да ни задели стрелци, защото на него самия не му достигали и че флотата без друго ангажира твърде много от бойците му. Брат му Хакка също ни посъветва да не хленчим толкова и ако се наложи, просто да хвърляме копия. Искам стрелци, настоя Леофрик. Откъде да ги взема? Разпери ръце Хакка. Отец Уилибъл се закани да пише на Алфред. И какво ще стане, като му пишеш? Попита кисело Леофрик. Ще ни изпрати стрелци, разбира се, възкликна ведро отчето. Нищо подобно, скръцна с зъби Леофрик. Писмото ще отиде при проклетите му писари, които до един са свещеници като теб. Те ще го сложат най-отдолу в купчината документи, докато праша са хубаво, а когато най-сетне дойде ред да го прочетат, Алфред ще се обърне за съвет към двама от своите тлъсти епископи и ще ни отговори с искане за още подробности. До тогава ще мине Коледа, ще дойде Сретение Господне и всички ние ще сме мъртви, с датски стрели, забучени в гърбовете. Този човек започваше все повече да ми харесва. Какво се хилиш, Ендверк? Попита той, виждайки, че се подсмихвам. Аз мога да ти намеря стрелци, казах. Как? В крайна сметка отделих една монета от златото на Рагнар, която изложихме на пазарния площад и обявихме, че ще отиде за награда на мъжа, спечелил състезанието по стрелба с лък, което ще се проведе идната седмица. Монетата с странните си витиевати знаци струваше повече, отколкото потенциалните кандидати можеха да припечелят за цяла година и Леофрик бе любопитен откъде съм я взел, но аз отказах да му разкрия. Вместо това се залових да слагам мишени и скоро из цялата околност плъзна мълвата, че срещу няколко евтини стрели се предлага цяло състояние. Над 40 души се стекоха да изпробват уменията си и след края на състезанието ние просто качихме дозината най-добри на борда на Хехенгел, а по още 10 към Кируфин и Кристенлик. Нашите 12 естествено възроптаха, защото почти веднага вдигнахме котва, но Леофрик им скръцна с зъби и те изведнъж се изпълниха с горещо желание да плават с него покрай бреговете на Уесекс. Като закупчи на кози фашки, каза ми той, не си напълно безполезен, но ще берем ядове, когато се върнем. Предупредих го. Разбира се, от лорда, от началника на гарнизона, от епископа, от когото се сетиш. Той изведнъж се разсмя, което се случваше крайно рядко.
Затова нека първо убием малко датчани. Така и направихме. По случайност се натъкнахме на същия кораб, който наскоро ни беше посрамил. Той пробва стария си трик, но този път аз се врязах с носа на Хехенгел в него, притиснах го под кила ни и почти го потопих. Тетивите на 12-те ни стрелци забръмчаха, а Леофрик поведе бойците в атака и водата наоколо почервеня от викингска кръв. Двама от нашите успяха да привържат корабите един за друг, което означаваше, че вече можех да пусна рулевото весло. Без да си правя труд да надявам ризницата или шлема, грабнах змийски дъх, прескочих борда и се присъединих към схватката. Над палубите се носеше трясък на щитове извън на стомана, над главите хвърчаха стрели, а мъжете крещяха и умираха, пробождани от копия, посичени от мечове и брадви. Яростта на битката, радостната песен на остриетата. Преди Керуфин или Кристенлик да успеят да се присъединят към нас, всичко вече беше приключило. Как да опиша този възторг? Да бъдеш млад и силен, да имаш добър меч и да оцелееш. Датският екипаж наброяваше 46 души и всички те измряха, с изключение на един, който остана жив само защото Леофрик ревна, че ни е нужен пленник. Трима от нашите загинаха, а шестима бяха зле ранени и вероятно са предали Богу дух, след като ги откарахме на брега. Но успяхме да спасим викингския кораб от потъване и го повлякохме на буксир към Хамтун. В окървавения му търбух намерихме съндък със сребро, откраднато от един манастир на остров Уихт. Леофрик даде щедър пай от него на стрелците и когато ядосаният началник на гарнизона дойде да си иска хората обратно, само двама пожелаха да се върнат. Другите разбраха къде се крие добрата плячка и останаха при нас. Пленникът се казваше Хруи. Господарят му на име Туркил, когато бяхме убили, бе служил на Гутрум, който пък сега беше в Източна Англия и се величаеше за крал на тази страна. Още ли носи позлатената кост в косата си? Попитах. Да, милорд, отвърна Хрой. Аз наистина бях благородник, но той не го знаеше. Наричаше ме така, защото не искаше да го убия, щом разпитът приключи. Според него Гутрум нямаше да нападне тази година. Ще чака Халфдън, бяха думите му. А къде е Халфдън? В Ирландия. Да отмъщава за Ивар. Да, милорд. Познаваш ли Кертан? Познавам трима мъже с това име. Кертан от Нортумбрия, бащата на Свен. Имаш предвид Ерл Кертан? Вече Ерл ли се нарича? Попитах. Да, милорд, и още е в Нортумбрия. А Рагнар? Сина на Рагнар Безстрашния. Ерл Рагнар е с Гутрум, в Източна Англия. Има 4 кораба. Оковахме Хруила в вериги и го изпратихме под стража в Уинтансестър. Алфред обичаше да говори с датските пленници. Не знам какво е станало с него по-нататък. Вероятно е бил обесен или обезглавен, защото християнското милосърдие на краля не се простираше над пиратите езичници. А аз мислех за Рагнар младия, вече Ерл Рагнар, и се чудех дали няма да срещна корабите му край Уесекския бряг. Чудех се също дали Хруи не е излъгал и Гутрум няма да нападне още това лято. Струваше ми се напълно възможно, защото из целия британски остров се водеха боеве. Датчаните от Мерсия бяха нападнали бритите в Северен Уелс, така и не разбрах защо, а други датски отряди постоянно тероризираха западно-саксонските граници. Предполагах, че задачата им е да открият слабости в отбраната, преди Гутрум да настъпи с голямата армия. Но лятото достигна разгара си, а армия все не се появяваше, докато накрая Алфред не се почувства в достатъчна безопасност, за да остави силите си в Северен Уесекс и да дойде да посети флота. Пристигането му съвпадна с новината, че 7 датски кораба са били забелязани край Хейлинкиге, остров, разположен в плитчините на изток от Хамтун. Веста не закъсня да се потвърди и от дима, издигнал се над първото опожарено селище. Половината от нашите 12 кораба бяха в морето, а от останалите 6 евангелиста беше на сух док за почистване на корпуса. Хакка не се мяркаше никакъв, вероятно отишъл да гостува в къщата на брат си извън Хамтун. Той несъмнено щеше да съжалява, задето е пропуснал кралската визита, но Алфред не даде никакво предупреждение за идването си. Вероятно искаше да види нещата в действителното им състояние, а не нагласени и излъскани заради него.
Щом разбра за датчаните край Хейлинкиге, веднага нареди на всички ни да вдигаме котва и сам се качи на Хехенгел заедно с двама телохранители и трима свещеници. Един от тях беше Белка, който застана до мен при рулевото весло. Станал си още по-голям. Утрат, рече ми почти укорително. Действително, аз бях с една глава над него и два пъти по-широк в раменете. Ако гребеше колкото мен, отче, и ти щеше да наедреш, отвърнах. Не мога да си представя да греба, изкиска се той. После посочи към веслото ми. Трудно ли се работи с това? Дадох му да го подържи и му предложих да опита да отклони кораба леко вляво. Той напъна сили и кривогледите му очи се разшириха от удивление, когато усети мощния напор на водата. Е, иска се малко сила, казах и поех дръжката обратно. Щастлив си, нали? Продължи той със същия обвинителен тон. Да, защо? Не това беше идеята. Нима, Алфред целеше да те унизи с преживяването тук. Обърнах поглед към краля, който стоеше на носа заедно с Леофрик. Спомних си ласкателните му думи за това, как съм щял да обучавам екипажите и разбрах, че той още тогава е знаел, че няма с какво да допринеса. И все пак ми беше дал шлема и бронята, навярно за да ме убеди да му служа тази една година, през която се е надявал, че Леофрик ще избие младежката арогантност от главата ми. Е, явно не се е получило, реко хухилено. Каза, че трябва да бъдеш обязден, подобно на буен кон. Но аз не съм кон, отче. Аз съм лорд от Нортумбрия. Какво си е мислял? Че след една година ще стана смирен християнин, готов да играе по свирката му, толкова лошо ли е това? Лошо е, да. Защото за да се бие с датчаните му трябват истински мъже, а не набожни подлизурковци. Белка въздъхна, после се прекръсти, защото видя бедния отец Уилибалд, който тък му хранеше чайките с повръщането си. Време е да се ожениш утре, каза строго. Да се оженя, погледнах го удивено. Откъде на къде? Вече си достатъчно възрастен. Ти също, възразих, а виж още си ерген. Защо не задумиш първо себе си? Надявам се и това да стане един ден, рече Белка. Бедният, с неговите кривогледи очи, парализирана ръка и лице като на болна невестулка. Навярно нямаше особен успех сред жените. Но в Дефнашир има една млада дама, продължи вече по-ентусиазирано, която непременно трябва да видиш. Девойката е от Сой, много очарователна и млъкна, вероятно изчерпал набора си от епитети. Баща й, Бог да го прости, беше наместник на местния лорд. Много хубаво момиче, Милдрид се казва. Той ми се усмихна очаквателно. Дъщерята на наместника за цял Дефнашир, попитах учудено. Е, отговаряше по-скоро за южната област, каза Белка, понижавайки го малко в социалната стълбица. Но остави на Милдрид наследство. Хубав, голям имот край Ексансестър, значи дъщеря на областен наместник, а не на истински лорд. Доколкото знам, е на 16, отклони въпроса Белка, взирайки се към чакълестия плаш, плъзгащ се на изток от нас. На 16 и още неумъжена, подхвърлих язвително. Значи лицето й сигурно е като бито от градушка. Това едва ли има някакво отношение, рече сърдито той. Да, защото не ти ще спиш с нея. И вероятно е набожна. Смея да кажа, че е ревностна християнка. Виждал ли си изобщо? Попитах. Не, но Алфред ми е говорил за нея. А, значи идеята е негова. Той обича хората му да са задумени, да имат корени в земите му. Аз не съм негов човек, отче. Аз съм утрет от Бебанбург, а лордовете от Бебанбург не се женят за набожни, уродливи кучки с нисък произход. Трябва да се запознаеш нея, настоя смръщено Белка. Бракът е чудесно нещо, утрет, устроено от самия Господ за нашето щастие. Ти пък откъде би могъл да знаеш? Знам, промълви обидено той. Аз вече съм щастлив, уверих го. Спя с брида и убивам датчани. Намери друг кандидат за Милдрид. Защо самият ти не я вземеш? Вече трябва да си почти на 30, за Бога. Не се ли ожениш скоро, така и ще си умреш девствен. Девствен ли си, впрочем? Той се изчерви, но не отговори, защото тъкмо в този момент Леофрик приближи към кърмата, мрачен като буреносен облак. Той никога не преливаше от лъчезарност, но сега бе особено навъсен и аз подозирах, че е имал неудачен спор с Алфред. Самият Алфред не закъсня да го последва със спокойно, безразлично изражение на издълженото си лице.
двама от свещениците му го съпровождаха, носейки пергамент, мастило и пера. Явно водеха бележки. Как смяташ утрет, кое е най-важното оборудване за един боен кораб? Попитаме Алфред. По-близкият свещеник топна перото си в мастилницата и ме загледа в очакване, после залитна, когато една вълна удари борда. Бог знае на какво щяха да приличат дръскулките му от този ден. Платното, подсказа ми Алфред. Лъковете, щитовете, копията, греблата, кофите, отвърнах. Кофите, изгледа ме неодобрително той, подозирайки, че му се подигравам. Без тях може да потънем, милорд, кимнах аз към тумбастото дъно на Хехенгел, където четирима мъже усърдно изгребваха водата и я изхвърляха през борда, макар голяма част от нея да попадаше върху гърбовете на гребците. Трябва да се научим по-добре да уплътняваме пролуките. Запишете това, заръча кралят на свещениците, после се вдигна на пръсти, мъчейки се да погледне над ниския провлак, изпречил се на пътя ни към залива отвъд, където бяха забелязани вражеските кораби. Те отдавна са си отишли, изръмжа Леофрик. Надявам се да грешиш, каза Алфред. Датчаните няма да ни чакат, продължи Леофрик. Беше в толкова лошо настроение, че бе готов да се озъби дори на самия владетел. Те не са глупаци. Слизат на сушата, плячкосват и бягат. Навярно са отплавали с прилива. Действително, морето се надигаше към плитчините и ние гребяхме срещу течението, макар никога да не съм успявал да проумея приливите и отливите край Хамтун. Случваха се два пъти по-често, отколкото другаде, сякаш имаха свое собствено мнение по въпроса или се объркваха от сложните протоци. Варварите са били на това място призори, възрази Алфред. И вероятно вече са на километри от тук, произнесе Леофрик с такъв тон, сякаш говореше на обикновен член на екипажа. Но кралят съзнаваше добре цената му и затова понесе безропотно тази арогантност. В случая обаче Леофрик грешеше. Когато наближихме Хейлинкиге, всичките седем кораба бяха още там, заседнали във вътрешното езеро, в очакване приливът да им позволи да излязат, но ние го изпреварихме и влязохме през тесния вход покрай левия бряг на Суленте. Минали веднъж през него, корабът се озовава сред лабиринт от блата, пясъчни плитчини, острови и затворени езера, доста наподобяваща водите на Гевеск. Ние имахме на борда човек, отраснал по тези места, който да ни води, а датчаните не разполагаха с това предимство и бяха подведени от забитите в дъното върбови пръти. Обичайно те обозначаваха маршрута за преминаване, но сега нарочно бяха преместени, вкарвайки ги в мочурищата като лисици в капан, което бе чудесно. Сега трябваше единствено да препречим изхода, надявайки се котвите ни да удържат на силното течение и да изчакаме те да доплават до нас, за да ги избием. Но Алфред нямаше търпение. Той бързаше да се завърне при сухопътните си войски и настояваше да бъдем обратно в Хамтун преди мръкване. Затова, въпреки съвета на Леофрик, бе наредена незабавна атака. Това също бе чудесно, като се изключи фактът, че не можехме да подходим в разгънат строй, защото каналът бе твърде тесен и първият кораб от редицата щеше да се изправи сам срещу седемте датски съда. Затова избрахме да ги заобиколим с гребане от към юг. Това означаваше, че междувременно приливът може да им позволи да избягат и Леофрик не спираше да мърмори ядно в брадата си, че правим всичко наопаки. Алфред от своя страна бе запленен от вражеските кораби, които за пръв път виждаше от толкова близо. Тези фигури, изображения на техните богове ли са? Ме попита, сочейки драконовите глави, увенчали носовете и кърмите им. Не, господарю, просто зверове, отвърнах. Бях предал ролевото весло на мъжа, който познаваше тези води. И сега стоях до краля, обяснявайки му как чудовищата могат да се махат от своите стойки, за да не плашат духовете на земята. Запиши това, нареди той на свещеника си. А ветропоказателите на мачтите, поинтересува се, гледайки най-близкия, върху който беше изобразен орел. И те ли служат за плашене на духове? Не отвърнах нищо. Вместо това гледах занемяло към седемте кораба на фона на обраслия с тръстика бряг, защото разпознах един от тях. Летящата усойница. Светлата ивица на носа й се виждаше отчетливо, но и без нея нямаше как да я сбъркам. Летящата усойница, прекрасната летяща усойница. Корабът на мечтите бе тук, край Хейлинкиге.
Утрет поткани ме Алфред. Не е, господарю, отвърнах. Само показват посоката на вятъра. Ако летящата осойница бе тук, дали и Рагнар беше на нея? Или тя бе попаднала в ръцете на Киртан и поверена на друг корабоначалник? Не виждам защо си дават толкова труд да украсяват някакви кораби, подхвърли сприхаво Алфред. Защото ги обичат, отвърнах, и се бият за тях. Човек тачи онова, което му е скъпо, милорд. И ние би трябвало да украсяваме своите. Говорех рязко, мислейки си, че щяхме да ценим корабите си повече, ако имаха драконови глави на носовете и подходящи имена като проливача на кръв, морския вълк или убиеца на мъже. Вместо това нашата флотилия бе водена от Хехенгел, след него през плечините напредваха Кируфин и Кристенлик, а най-отзад бяха Апостол и Евтвирт, което означаваше съдният ден. Последният може би бе кръстен най-удачно, защото изпрати не един датчанин при правците му. Противниците междувременно копаеха усилено, мъчейки се да отлепят корабите си от хватката на коварния канал, но с приближаването ни разбраха, че подобна мащабна задача не е по силите им. Затова се върнаха на бордовете да вземат броните, щитовете, шлемовете и оръжията си. Аз също облякох плетената ризница, чиято кожена подплата вонеше на стара пот, надянах шлема и препасах змийски дъх през рамо, а жилеща оса на кръста си. Това нямаше да е морска, а по-скоро сухопътна битка, кърваво меле в калта, но датчаните имаха предимство, защото можеха да се групират и да ни изчакат там, където трябваше да слезем от корабите, нещо, което не ми харесваше. Виждах, че не е по вкуса и на Леофрик, но Алфред изглеждаше достатъчно спокоен, когато нахлопи шлема си. Бог е с нас, каза. Дано да е така, измърмори Леофрик. После извиси глас и викна на кърмчията. Спри тук. Това беше трудна задача посред бързото течение. Но всички застопориха веслата и кърмата на Хехенгел бавно се завъртя настрани. Леофрик се взираше през борда и аз предположих, че чака останалите да ни настигнат, за да нападнем заедно. Но се оказа, че е видял тясна пясъчна ивица, извиваща се откъм брега, и е преценил, че ако слезем тук, няма да ни се наложи да се сблъскаме с седемте викингски екипажа наведнъж. Ширината й бе едва колкото трима или четирима души да застанат рамо до рамо, тъй че битката поне щеше да е равностойна. Тук е добро място да умреш, Ерслинг, каза ми той, докато Алфред напираше зад гърба ни. Чакай, изгледа го той така свирено, че кралят неволно се подчини. Заби носа в пясъка. Обърна се обратно към кърмчията. Сега Рагнар беше там. Видях първо флага му, закованото напред орлово крило, а после и него самия. Толкова приличаше на баща си, та за миг ми се стори, че отново съм малко момче. Готов ли си, Ерслинг? Попита ме Леофрик. Той бе събрал край себе си половин дозина от най-добрите бойци, а зад нас стрелците стояха с вдигнати лъкове, готови да изпратят стрелите си срещу датчаните, които вече бързаха насреща ни. Последен напън на греблата и килът на Хехенгел изтърга в дъното. Напред! Ревна той и ние скочихме през борда в стигащата до коленете ни вода. Инстинктивно докоснахме щитовете си, образувайки стена, и аз едва успях да сграбча жилеща оса, когато първите противници ни връхлетяха. Избийте ги! Разнесе се викът на Леофрик и аз тласнах щита напред. Над главата ми се издигна брадва, но мъжът зад мен я отби, докато аз нанесох удар отдолу с сакса. Вместо в тялото на противника обаче, той се заби в липовото дърво на щита му. Извадих го и замахнах отново. Усетих пареща болка в глезена, когато вражеско острие разсече бутуша ми под водата. Тя се отсвети в кръв, но аз още бях на крака и не спирах да настъпвам. Отгоре кръжаха чайки, а датчаните бяха толкова близо, че можех да ги подуша. Те продължаваха да прииждат, но и към нас се присъединяваха все повече мъже, някой до кръста във водата, и фронтът на битката стана толкова гъст, че никой нямаше място да размаха оръжието си. Настана всеобщо блъскане, ръмжене и проклинане, докато стоящият до мен Леофрик не нададе нов вик и ние не се надигнахме като един, карайки врага леко да отстъпи. Нашите стрели свистяха над шлемовете ни, а аз нанесох нов удар с жилеща оса, усетих я да пробива нечия кожена ризница, завъртях я в плата,
Изтеглих я, блъснах с щита, държейки главата си скрита под ръба му, после ударих отново. Брутална сила, здрав щит, вярна стомана и нищо друго. Под мен някой се давеше, гърчейки се сред кървава пяна. Предполагам, че сме крещели, но нямам спомен от това. В паметта ми са се запечатали само блъскането, миризмата, разкривените от ярост брадати лица. После Кристен Лик се вряза във фланга на датските редици, като мачкаше, даваше и осъкътяваше хора под корпуса си. Екипажът му наскача сред ниските вълни, настръхнал от копия, брадви и мечове. Пристигна и трети кораб, който стовари още бойци. Чувах как зад мен Алфред вика да разкъсаме линията им, да ги избием до крак. Ръгах с жилеща оса отново и отново, повалих един мъж с щита си, той падна и се опита да ме прониже в слабините, но Леофрик стовари върху лицето му тъпата страна на брадвата, превръщайки го в каша от зъби и кръв. Последва нов напор и вражеските редици изведнъж се разкъсаха. Датчаните обърнаха гръб и започнаха да бягат, но ние не бяхме ги победили. Те не се спасяваха от нашите копия и мечове, а бързаха да спасят корабите си, които се поклащаха върху надигащия се прилив. Втурнахме се подир им, а аз се препъвах, защото десният глезен ме болеше и кървеше. Все още нямахме достатъчно хора, за да вземем надмощие над екипажите, които в надпревара се премятаха през бордовете и се връщаха по палубите си. Накрая само един от тях, съставен от смели мъже, остана на пясъка, за да ни удържа. «Ранен ли си, Ерслинг?» попита ме Леофрик. «Дребо ли я? Стой назад!» Нареди ми той, докато строяваше хората от Хехенгел в нова стена от щитове, за да смаже този единствен дързък екипаж. Алфред също беше там с блестяща на слънцето броня и враговете трябва да са разбрали, че е велик военачалник, но не зарязаха корабите заради честа да го убият. Мисля, че ако тогава бе развял драконовото си знаме, за да го разпознаят като самия крал, щяха да останат да се сражават с нас и най-вероятно щяха да го убият или пленят. Но датчаните винаги се пазят от прекомерни жертви, а им мразят да губят любимите си кораби, затова сега искаха просто да се махнат. За целта бяха готови да платят цената на един кораб, за да спасят останалите, и този кораб не беше летящата усойница. Можех да видя как тя бавно се отдръпва заднишком през протока, като веслата й загребват повече пясък, отколкото вода. Заобиколих стената ни от щитове, тъй че битката остана вдясно от мен и, газейки през плитката вода, завиках с всички сили. «Рагнар! Рагнар!» Край мен засвистяха стрели. Една удари щита ми, друга отскочи със звън от шлема. Това ми напомни, че с него трудно би ме познал, затова го свалих от главата си и отпуснах жилеща оса. «Рагнар!» Стрелите секнаха. Около мен стените от щитове се разпадаха, мъжете умираха, повечето датчани се мъчиха да се спасят с бягство. Арл Рагнар се взираше в мен през разделящата ни вода и не можех да позная по изражението му какво мисли, но все пак бе спрял хората си да стрелят по мен. Накрая събра дланите си, като фуния пред устата и извика: «Тук!» Утре поздрач, после веслата се потопиха. Летящата усойница грациозно се завъртя върху вълните и бързо се отдалечи. Вдигнах отново оръжието и отидох да се присъединя към битката, но тя вече беше приключила. Нашите бяха изклали целия датски екипаж, с изключение на шепа мъже, пощадени по заповед на Алфред. Останалите представляваха кървава камара, струпана в плитчините край брега. Взехме им оръжията, свалихме им броните и дрехите и оставихме белите им тела на чайките. Корабът им, стар и разнебитен, бе довлечен на буксир до Хамтун. Алфред изглеждаше доволен. Вярно, че бе оставил 6 кораба да му се изплъзнат, но победата си беше победа и веста за нея щеше да повдигне духа на войските му на север. Един от свещениците, който знаеше датски, разпита пленените и записа отговорите им върху пергамент. Самият Алфред също им зададе няколко въпроса, които свещеникът преведе. След като научи онова, което го интересуваше, дойде при мен на кърмата и погледна кръвта, отсветила палубата край десния ми крак. «Добре се би днес, утрет. Зле се бихме, милорд», казах аз, и това беше самата истина. Стената от щитове на врага бе издържала и ако датчаните не се бяха втурнали да спасяват корабите си,
можеха дори да ни изтласкат обратно в морето. Не бях доволен и от себе си. Има дни, когато боят не ти се отдава, оръжието ти е неповратливо, а противникът ти изглежда по-бърз, и този беше един от тях. Видях, че говореше с един от варварите, рече укорително Алфред. Какво му каза? Казах му, господарю, че майка му е курва, баща му дяволско говно, а децата му – кози фашки. Той трепна при думите ми. Алфред не беше страхливец и познаваше яростта на битката, но не му се нравеха обидите, които мъжете си крещяха. Явно предпочиташе войната да бъде благоприлична. Той погледна зад Хехенгил, където светлината на умиращото слънце обагряше дългата ни диря в червено. Годината, която ми обеща, вече е към своя край, каза. Вярно е, господарю. Надявам се, че ще останеш и след това. Когато Гутрум дойде, отвърнах. Той ще води със себе си флота, от която морето ще почернее. Нашите 12 кораба ще бъдат пометени. Мисля, че в същото се мъчеше да го убеди и Леофрик. В безполезността да се опълчи срещу морска инвазия с дозина съдове с нелепи имена. Ако остана, каква полза ще има от мен, след като няма да смеем да ги пуснем на вода? Вероятно си прав, кимна Алфред, но екипажите могат да се сражават и на брега. Леофрик ми казва, че не е виждал по-добър боец от теб. Значи не е виждал себе си, господарю. Ела при мен, когато часът настъпи, и аз ще ти намеря място. Да, милорд, изрекох с тон, който предполагаше по-скоро, че съм разбрал желанието му, отколкото че действително ще го изпълня. Но знай едно, утрет, добави строго той. Ако някой мъж командва мои войски, той трябва да бъде грамотен. Едва не се изсмях на това. За да може да чете псалми ли? Попитах саркастично. За да може да чете заповедите ми, отвърна хладно Алфред. И сам да ми изпраща вести. Да, милорд, казах отново. В залива на Хамтун бяха запалили сигнални огньове, за да намерим лесно пътя към дома. Нощният вятър браздеше водните отражения на луната и звездите, когато навлязохме в тихия пристан. На брега ни очакваха смях и светлини, пиво и храна, но повече от тях ме вълнуваше обещанието на Рагнар да се срещнем на другия ден. Естествено, той поемаше голям риск, връщайки се до остров Хейлинкиге, но вероятно си бе направил сметка, че на нашите екипажи ще им е нужно време, за да се възстановят от битката. Трябваше да се превързват ранени, да се точат оръжия. Затова нито един от корабите ни не излезе на сутринта. Брида и аз отидохме на коне до Хаманфунта, село, прехранващо се с лов на змьорки, риба и добив на сол. Няколко дребни монети ни осигуриха подслон за конете и лоткар, който да ни откара до Хейлинкиге. Самият остров бе необитаем. Датчаните бяха избили всички. Човекът щеше да ни остави там, тъй като се страхуваше от падането на нощта и от духовете, които щяха да изпълнят мястото с писъците и стенанията си, но обеща да се върне да ни вземе призори. Брида, Нидгенга и аз поехме по ниския бряг, минавайки покрай мястото на вчерашната битка, където датските трупове вече бяха изкълвани до неузнаваемост от чайките, и покрай изгорелите колиби на местните, свързвали с мъка двата края от даровете на морето и блатата преди идването на викингите. После, когато започна да се здрачава, събрахме полувъглени парчета дърво и аз ги запалих с кремъка и огнивото си. Щом огънят се разгоря, Брида ме докосна по ръката и ми посочи и летящата усойница, която тъкмо преминаваше през входа на вътрешното езеро. Силуетът ти бе тъмен на фона на залеза и само драконовата глава на носа улавяше последните му алени отблясъци. Наблюдавах я, мислейки си за страха, който подобна гледка всяваше в цяла Англия. Където имаше залив, пристанище, устие на река, хората живееха в ужас от датските кораби. Бояха се от свирепите фигури, които ги украсяваха, от хората зад тези фигури и се моляха да бъдат пощадени от викингската ярост. Обичах тази гледка, обичах летящата усойница. Веслата й се издигаха и спускаха, и аз можех се чуя проскърцването на дръжките им в кожените гнезда, да видя мъжете в ризници на палубата. После килът изтърга върху пясъка и дългите весла замряха. От борда спуснаха къса стълба, с каквато разполагаха всички датски кораби, и Рагнар бавно слезе по нея. Беше сам в пълни бойни доспехи, с шлем на главата и меч на кръста. Щом стъпи на брега, приближи малкия ни огън с вид на воин, тръгнал да търси отмъщение.
спря на три крачки разстояние и се взря в мен през черните отверстия на шлема си. «Ти ли уби баща ми?» попита сурово. Кълна се в живота, в душата си и втор. Извадих амулета изпод дрехите си и го стиснах, че не съм. Той свали шлема, пристъпи напред и ние се прегърнахме. Знаех, че е така, каза. Кертан го направи и ние го видяхме. Брида и аз му разправихме цялата история за това как бяхме останали да нощуваме при въглишната яма, как домът на баща му бе опожарен, а хората избити, без ние да имаме възможност да ги предупредим. Ако можех да убия поне един от тях, щях да го сторя, дори да умра след това, уверих го. Но Рам винаги е казвал, че трябва да има поне един оцелял, за да предаде за случилото се. А каква е версията на Кертан? Попита Брида. Вече бяхме насядали край огъня, а двама от хората на Рагнар донесоха хляб, сирене, сушени херинги и пиво. Според него долетя тихият отговор. Било дело на англичаните, подстрекавани от утрет, а той после само отмъстил на убийците. И ти му повярва. Учудих се. Не, призна той. Твърде много хора твърдяха, че е негово дело, но сега той е Ерл Кертан. Води три пъти повече войска от мен. А Тира, попитах. Какво казва тя? Тира, изгледа ме озадачено той. Да, тя оживя. Беше отведена от Свен. Рагнар само ме изгледа безмълвно. Не знаеше, че сестра му е между живите и сега лицето му почервеня от гняв. Той го вдигна към звездите и нададе протяжен вълчи вой. Вярно е, обади се меко Брида. Той отведе сестра ти. Рагнар извади меча, положи го върху пясъка и докосна острието с дясната си ръка. Дори това да е последното нещо, което сторя. Закле се. Ще убие Кертан, ще убие сина му и всичките му приближени. До един бих ти помогнал, казах и той се взря в мен през пламъците. Обичах баща ти. Той ме гледаше като син. Помощта ти е добре дошла. Утрет отвърна церемониално Рагнар, като изтри меча от пясъка и го плъзна обратно в подплатената с овча кожа ножница. Ще отплаваш ли с нас сега? Бях изкушен. Дори се удивих колко силно е изкушението ми. Исках да тръгна с Рагнар, да се върна към живота, който бях живял с баща му. Но съдбата властва над нас. Имах дълг към Алфред да му служа още няколко седмици. Бях се бил заедно с Леофрик през всички тези месеци, а да стоиш рамо до рамо с някого в стената от щитове поражда връзка, силна като любовта. Не мога да дойда. Казах и ми се щеше да бях изрекал обратното. Аз мога, обади се Брида, и това някак си не ме очуди. Тя не обичаше да остава на брега в Хамтун, когато ние отплавахме да се бием. Чувстваше се потисната, нежелана и безполезна. Копнееше по датските порядки и мразеше Уесекс. Мразеше свещениците му, тяхното неодобрение и отрицание на всичко, което носи радост. Ти си свидетелка на смъртта на баща ми. Обърна се към нея Рагнар, запазвайки при повдигнатия тон. Така е, тогава си добре дошла. Той ме погледна отново, но аз поклатих глава. За момента съм дал клетва на Алфред. Но до зимата ще бъда свободен от нея. Тогава ела при нас през зимата, каза Рагнар, и заедно ще посетим Дънхолм. Дънхолм, сега това е домът на Кертан. Ригзи го пусна да живее там. Представих си крепостта на Дънхолм, кацнала върху своята скала, обгърната от реката, защитена от отвесните урви, високите стени и силния си гарнизон. Ами ако Кертан поеме към Уесекс? Попитах. Няма да го стори. Поклати глава Рагнар. Той не ходи там, където ходя аз, затова ще се наложи да отида при него. Значи се бои от теб. Устните му се разкривиха в усмивка, която би хвърлила Кертан в студена пот. Да, бой се. Разбрах, че пратил хора в Ирландия да ме убият, обаче лодката им се разбила край брега и скрелингите ги изклали. Явно живее в страх. Отрича убийството на баща ми, но съвестта му е гузна. Едно последно нещо, казах и дадох знак на Брида, която извади кожената торба с нейното съдържание от злато, сребро и кихлибар. Това беше на баща ти. Кертан не успя да го открие, затова ние го взехме. Похарчихме малка част, но каквото остава е твое. Бутнах торбата към него, превръщайки се моментално в бедняк. Рагнар я бутна обратно, без да се замисля, правейки ме отново богат. Баща ми те обичаше. Отвърна. А аз имам достатъчно пари. Ядохме и пихме, после легнахме да спим, а на сутринта
Още щом изгръват посребри стеблата на тръстиките, летящата осойница потегли. Прощалните думи на Рагнар към мен бяха под формата на въпрос. Дали Тира е жива, щом оцеля при пожара? Казах. Навярно е жива. Прегърнахме се, после те отплаваха и аз останах сам. Плаках за Брида. Чувствах се наранен. Бях още твърде млад, за да знам как да понасям разделите. През нощта се бях опитал да я разубедя, но тя имаше воля, твърда като желязото на Еалдулф, и на сутринта отплава в мъглата заедно с Рагнар, оставяйки ме съкрушен на брега. В този миг мразех трите предачки, чието нишки си играеха жестоки шеги с клетите смъртни. После рибарят дойде да ме вземе и аз се опътих обратно към дома. Есенните бури вече връхлитаха и флотата на Алфред бе зазимена, изтеглена на брега с помощта на коне и волове. Леофрик и аз стигнахме с езда до Интансестър, само за да открием, че Алфред е в имението си в Сипанхам. Вратарят на Интансестър ни пусна да влезем, било защото ме позна, било защото се оплаши от вида на Леофрик. Спахме в замъка, който въпреки отсъствието на Алфред бе все така населяван от пълчища монаси. Затова през деня потърсихме убежище в близката таверна. Ей, какво ще правиш сега, Ерслинг? Попита ме Леофрик. Ще подновиш ли клетвата си към Алфред? Не знам, не знам, повтори саркастично той. Да не би заедно с онази девойка да се изпарила и решимостта ти. Може да се върна при датчаните, казах. Това тъкмо ще ми даде възможност да те убия. Ухили се щастливо той. Или пък да остана при Алфред. Какво ти пречи да го сториш? Просто не го харесвам, отвърнах. Не е нужно да го харесваш. Той е твой крал. Не ми е никакъв крал. Аз съм нортумбриец. Вярно, Ерслинг. Нортумбрийски лорд, нали така? Кимнах, поръчах още пиво, разчупих комат хляб на две и побутнах половината към него. Всъщност казах, налага се да се върна в Нортумбрия. Там има човек, когото трябва да убие. Кръвна вражда? Кимнах отново. Ако има нещо, което да знам за кръвните вражди, то е, че траят вечно. Разполагаш с години за напред, за да удовлетвориш мъста си. Стига да оживееш, разбира се, ще оживея, отвърнах небрежно. Не и ако датчаните превземат Уесекс. Дори да не те убият, ще креташ под тяхното владичество, техните закони, техните мечове. Ако искаш да бъдеш свободен мъж, стой тук и се бий за Уесекс. И за Алфред, той се облегна назад, протегна ръце, оригна се шумно и отпи дълга глътка от чашата си. Аз също не го харесвам, рече. Не харесвах и братята му, когато бяха крале тук, нито пък баща му, стария крал, но той е различен от тях. Различен, Леофрик се потупа по прорязаното от белези чело. Копелето има ум в главата, Ерслинг. Повече от теб и мен, взети заедно, и знае какво трябва да прави. Може да бъде безмилостен, не го подценявай. Трябва да бъде безмилостен. Нали за това е крал? Безмилостен, щедър, набожен, отекчителен. Такъв е Алфред. Когато беше малък, неговият баща му подари дървени войничета. И знаеш ли какво правеше той? Строяваше ги в редица, тъй че да няма нито едно стъпило на криво, не оставяше и прашинка да падне върху тях. Леофрик замълча смръщено, сякаш това беше най-ужасното нещо на света. После, като навърши 15, пощръкля за известно време. Оправи и последната рубиня в двореца и не се съмнявам, че също ги е строявал и е гледал да са лъснати и чисти, когато ги е опъвал. Чувам, че имал и незаконно дете. Да, малкият Осверт, отвърна събеседникът ми, учудвайки ме със своята осведоменост. Крият го в Уинбурнън, горкият. Трябва вече да има 6-7 годинки. Впрочем, не се очаква да знаеш за съществуването му. Нито пък ти. Сестра ми е тази, която го окоти на времето. Аз не съм единственият красавец в рода, Ерслинг, допълни Леофрик, видял изненадата ми и наля още пиво. Еадгит беше слугиня в двореца и Алфред твърдеше, че я обича. Той сумтя и свира мене. Но пък сега се грижи за нея. Давай пари, праща свещеници да й проповядват. Жена му знае всичко за детето, но не му дава да припари до бедното купеленце. Не мога да понася Мелсуит, казах. Рядко се среща кучка като нея. Съгласи се охотно той. И харесвам датчаните. Нима? Защо тогава ги убиваш? Харесвам ги, продължих, игнорирайки въпроса. Защото не се боят да живеят. Имаш предвид,
защото не са християни.